Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото в моя канал Тото Йотов или както и да е. Както и да е, след това, няма никакво значение. Приятно си изкарвате, си пиете пиенето заедно с нас. Тук са всички ми кажат, целият екип. Ние сме вика на уиски. Е, сега ще сипа и аз и да видим какво става. Днес, мой гост е един, все още мога да кажа, младеж, който така роден в Дубай, дошъл в България, по-отишъл в Америка, па съм върнал пак тук, защото не знайно защо, ще го питам, интересно ми на мене защо. Даже всъщност не мога да изборя в точно колко продукции холивудски е играл, но пиниза е, че винаги го убиват. Сега в случая, тук никой няма да го убива. Просто ще седнем и си поговорим, едно хубаво, приятно, благо, той не иска да пие, това не го разбирам. Това не го разбирам, често така. И най-накрая имам възможността да си поговоря с един от най-спешните хора, които познавам за кратко, защото запознах с него преди, сложи ги 2-3 седмици и той направи нещо безумно неудобно за мене. Ще говорим и за това. Ще говорим и за това после, как ме натопи там в тази бензинова станция. Та човека, който най-накрая ще му намериме дом в моето шоу, а именно Башар Ахал! Е, добре, да завари, е, така никой не ме посреща, само майка ми така пляска. О, яко. Ти не искаш да пиеш? Пини си, не се, ако имаш нужда, да. Знаеш ли, по-сериозни наркотици, няма никакъв проблем. Аз, в смисъл, всичко съм виждал, не се притеснявай. Ти пуши цигари? Не, и цигари не пуши, не пия много да... Това го отворихме с Ники, като ни беше на гости. Той искал да покажа, че е мъж, затова е изпил толкова много. Нещо не пие по принцип, ти ги не пие. Той много рядко пие уиски, като пие тогава обаче почва да му се отпуска. Да, отпусна, между другото, много това разговор. Между другото, вие сега с него имате... Разказали ли за голямата любов с кучето, Анджи? Да, то беше с кучето, кучето беше тук. Естествено, да. Това е голямата страст. Дебелата Берта, много е смешна. Дебелата Берта, така ли? Аз си викам дебелата Берта. Абе, да прекъсвам, си оправям косата, извинявай. Бяхме в Турция с Райна и реших да се пострижи. Те ме постригаха точно като продавач на килими, разбираш. Сложих по никакъв причини своя хлопа. И не мога нищо да направи, само го, нещо го подфърлям напред-назад, но ми го направиха с шуар. И да. Се чувствах, ма не такъв продавач, някакъв лоу-клас, собственик на магазин, разбираш? Да. И се, здравейте, аз. Икс, Оладин Баросин Бешик, точно. Чувствах се точно като продавач на килими, ма висок клас, така. Скъпите килими. $1000. Бересийски дебелите. Туркиш лира, 40,000 туркиш лира. Бил си наскоро в Турция? Да, да. Аз, ние редовно ходим, защото... Райна си направи 27-ма операция на носа. Добре, тя ще ми се сърди. Не е 27-ма, 12-та или 11-та, не знам точно колко. И тя даже не знае, проблем, че и тя не помни. И наистина не помни. И то в един момент започва да ги забравяш. Са. Ти си спал примерно с 9 жени и почва да се объркаш, дали са 8 или 9. В този случай са 4 или 3 си ги знаеш, нали? Две. Ако питаш жена, не, аз имам само една жена, съм бил. Да. Сега е с различен нос да. От тази снимка. Обаче попахме на супер доктор, но докато го намерихме, изкарахме цял месец там. И сега сме влюбени в тази държава. Уникални места има. Уникални, да не говоря колко е ефтино станало. Да. А пък как постригват? Абе, гледаш улиците, пълно с хора. Пълно е с хора, кестени, сок от нара, една си хлоп. Абе, навсякъде някакъв бизнес. Ваксаджия. Кога за последния път си виждал ваксаджия в София? На гарата имаше някакво. Имаше ли? При много години вече ги няма. Сега сме европейски настроени. Гледаме диво, грозно и заедливо. И сме такива студени, като от Брюксел сме. Аз между другото, като бех в Турция, мен, може би в тази част на Истанбул. Те на турски, да. Да, мен, между другото, мислих. Верно. Да, ми сега. Благодаря ти. Добре дошъл. Добре, наистина добре дошъл. Така. Ти ме прекъсваш, защото моите разкази са много дълги. Нямам никаква драма, даже ми е много приятно. Добре, че може. И аз си сипи водичка малко. Тия са турски чаши. Маймунските ти е турско, бе. Маймунски рамена е това. Много серд, бе. Твърдо е. А между другото, Раки, това, което си говорихме и с Ники, и с теб, съвсем, съвсем скоро е премиерата на филма Завръщане 2. Точно така. Имаш ли други варианти за имена, бе, брат? Какво значи Завръщане 2? Идване, превръщане, отвръщане, завръщане. Завръщаш се един път. Ами то нямаше как, нали? В смисъл, какво да е на Завръщане 1? Разбери се. Това е... Ако си ще замръзваме. Някой искаше да замръзваме в кадър, ще е много приятно. Ще добре влезда, какво? Да, да. Дули, той аз мислих да бъде завръщането. А, ето. Завръщане и след това завръщането. Завръщането, да. Виж, каква хубава двойка сме. Страхотни сте. Аз и Орлин за това. Между другото, Ники ни разказа на 2 на 3, разбира се. Даде ни тоя трейлер. Каза ли ви кой е убиеца?
Не. А, добре. А сцената с погребението видяхте ли? Не. Нищо. Няма такива сцени, но да се случва. Каза ми на 2 на 3, че сега пък в случая трябва да спасяват твоя плащ. Твоя, да. Извинявай, на образа, нали? Да. Но така ще говорим за това. Каза ни, че това е Папи Ханс. Ние бяхме запознати, но да, наистина. Да. Папи Ханс е. И ни каза, че тук трябва да спасяват сега твоя плащ. Което е много готин по-твист от ситуацията от в миналото. Да, защото те спасяваха от теб къща, после станахте наново пак и сега... Плащ има завръщане, три планина ще спасяваме. Тогава. И ще се снима в Турция, защото както казано, ако Мохамед е мога да отиде до планината, отиваме, да, планината отиде до Мохамед. Да, и ще има да. Как спасяваме Риородопския масив от някой. Да. Да, от Иманяри, например, ще го правим. Между другото, тази част беше ли по-лесна от миналата, като, от първата като заснемане или като, като дженк между вас? Не, значи беше по-стресова първата част. Тук беше по-смешно. Някакси, да, някакси бяхме по-подготвени какво ни чака, защото ние сме с 15 звезди в този филм и всеки един си има неговото его, всеки е леко... Как се менажира това, че добрат? Доброто е лошото ченге. Ники каза, да, разбира се, Евелин, ще го говорим това. Да, не може, разбира се, да оставиш бебето си толкова дълго време без. Нали? Да. Аз казвам, можеш, нали имаш бедачка. Значи, вие сте били през цялото време пак в някакъв филм. Това начин отгоре, миналия път снимахме само в Пловдив. Този път снимахме Поморие, Приморско, Пловдив, София. Тоест ние бяхме като някаква магистралки въртяхме напред. Това беше ужасно. Колко време го снимахте? 6 месеца. 6 месеца? Не, искаме да изглеждаме голяма продукция, но 22 дена са. Да, по-скоро. 6 месеца, много бе. Да, звучи много хубаво, като време разделено трети час. Да. много път е това, 6 месеца. Гледай какви са готини, гледай какви добри актьори са. Хубаво, много хубаво. По никакъв каст сме избрали, всички са позитивни, готини, красиви хора. А само една сбръжка. Да, кажи, за Сашо Кадиев ли? Не. Телсе, не разбрах. Значи им две. Нещо искам ти кажа, че селз агента ни в щатите, като гледа първата част, каза: Well, very good, Bashar. Well, everyone looks nice, even you. Значи? Да. Значи, че и аз съм да минавам, нали? Или както бяха казани, а това е филма на Ники Илиев с красивите хора и Bashar. Не, стига! Да, сериозно. Беше много яко. И аз много се кефа, защото съм така. Значи, аз ще ти кажа по една похвала. Това е филма на всички, де жените им не ги знам как изглеждат, ма пак оня пиш с готината мацка с 12-те операции. Имаш много красива жена. Жестока е Райна. Да, така че тя компенсира за всичко, брат. Не го мисли. Как се целува, Копре, да знаеш. 5 години заедно, като за първи път ми всеки път. Това е много яко. И то целувката само. За други неща не говорим изобщо, но няма да коментираме. Отиваме на финала на Маскирания певец. Не. Така. Къде беше? Да, в финала ли се видяхме? Много странно, че ми дадоха. Така, даваме ти най-големия костюм. Кой е свободният и най-голям костюм? Да. Има, мисля, че Валю Михов е бил. Валю Михов беше, да. Стол бухал, да. Да, бухал. Странно усещане беше с дрехите на Валю Михов. Не знам. Не усетих пари. Ако го усетих някакси. Ама пък прическа се усеща. Ама те опа бухал, то такова, ще си повърна в тази маска. По-добре беше много гадно. Не питай, не ме беше много дебел, като почна да танцувам. Тоест не съм дебел, но съм тежичък такъв и като почна да танцувам, първо винаги страха имам. Не знам дали знаеш, капките като бях едно време. Да. Бях в капките и бях Дженифър Лопез. Не знам дали си го виждал това. Засичал съм. Да. Значи там ми се скъса роклята и ми се щупи токчето преди началото още. Още преди началото. Тоест аз съм легнал и трябва в един момент да изляза. Хоп! Обаче като седа, с коляно съм си притиснал роклята и се чува едно... Викам, сега си еба майката, копале. И го късаш това. Само поглеждам, а аз съм отдолу с някакво червено трико. Да. Това е зелена рокля, светло зелено, долу едно тако на корема ми точно. Да. Викам, ставам, бате. И почвам. Токчето. Щупи се, викам, майко, сега сцената да не щупа. Да. Стане страшно, мъже. Но беше брутално. После разбрах, че и на Мадона същата тъпотия. Излизам с Мадона, те ни сложи шлифер, все така цепка отзад. Аз съм с по боксерки, да. Нали, с такъв чорапи. И в един момент изведнъж отзад ми се лъсва задника. Аз въобще не го знам, но го играя на 100%. Нали, някакъв... Та сега бях много стресиран да не взема, като не виждам нищо, да щупа сцената. Разбираш ли просто? Да. Между другото, като кажеш капките и Мадона, ние сме ти подготвили едно малко видео точно от тази твоя ситуация, защото аз в капките също играх Мадона и е доста гадно да се играе Мадона, особено от мъж. Аз изглеждам, все едно съм издял Мадона, но... Виж, няма по-добър травестит от мене. Аз имам убийствен женски крак, между другото. Между другото... Погледни, дълъг, мускулест, да. Тънки глезени. Абе, жесток съм. За такова нещо съм идеален. Да знаеш, че имаш конкуренция. Да. Имаш конкуренция тук. Ти изглеждаш като човек, който е изял Мадона. Аз изглеждам като злата дебела сестра на Мадона. Но както и да видим, това твое изпълнение беше невероятно, човек. Дули!
във върховна форма. Гледай какво става. Да, това съм. Това съм аз, да. Тук, брат, това е невероятна ситуация. Виж, главата ми колко по-голяма от нея. Виж, моята глава върса с нейната глава. Аз съм. Да. Гледай какво става, брат. Ужас. Ужас. Ми, мисля, ще направим дует с тебе. Истински мъж. Ма то... Ето, гледай какво става. Какво си пожелава? Остана, бе, остана в историята. Той се търпава. Най-хубата целувка на Рачков. Да, така е. Да. Какво правим ние тук? Правим някаква снимка? А, добре. Е, ти ми се подигра накрая тая... Е, приятна е тая госпожа. Давай кап. Не, много готин формат, обаче адски стресираш. За мен беше много стресираш. Това излизаш то, не чуваш нищо микрофони, цветът ти, още е супер фалшив. Ти поне пееш. Не, вярно. Аз бях супер фалшив. Аз знам само молитви на арабски хъпали. Не знам. Аз пях една арабска. Аз пях Хюсин Ал Ясми. И не знам дали спях изобщо нещо. Не от нашия квартал, не. Не от там. Въобще не знам дали пях на арабски човек. Зубри го просто е така. Ти как справиш с текстовете? Верно, че има AutoCue, което помага. Обаче ти трябва да знаеш песта, трябва да си в час. Да, трябва да си четеш по-добре просто. Да, да. Аз не мога да си имам дислекция, не мога да чета. А ти това AutoCue, брат. Беше тотално без дислекция, викаш. Аз съм с астигматизъм на дясната. Втора дума я виждаш първа и тотално бъркване. Просто изчеза. В смисъл, ако виждаме една дума, другото е черно или бяло, мене не ми е жал. Абе, стресов формат е, но деца вика го избутахме, деца каза не завърших, мисля, че предпоследен завърших. Аз предпред. Можеше да съм последен, но нали. И аз можеше, но имах луна, което много ми помогна да не съм последен. Да. И го разбраха го и кандидатите за президент. Значи, ако има луна, няма си последен. Няма да си последен, по никакъв начин. Да дойде луната там. Между другото, това, което исках да ти кажа, че единственото, което за мен е грешка във филма, което още не съм гледал, но съм гледал тизър и видял съм една грешка. Аз не участвам в песента на филма. Защо не участвам аз в тази песен, този филм? Честно, ние го бяхме говорили това да се случи. Да бе, ма се отказахте от мене. Не знам, като Ники не е много... Е, Тото! Е, махни го. Ники е много несериозен човек. Да, и с него никога не може да... Трябваше с мен да си направиш оговорката. При мен, аз какво става? Ми се обади Иван Тишев и каза, брат, да направим песен за Завръщане 2. И аз казах, супер, да, изпрати ми. И той ми изпрати бит, аз бях такъв, ей, това е много яко. Много яко. Окей, добре, давай, да, ще правим, нали такова. После избрахме по-добър просто, разбери го. Точно това ти казвам, да. И после обаче сте избрали Орлин Горанов. Горанов. Да. И тук ми направи впечатление в тизъра, че значи, пееш. Поне Ники ми дойде, ми се обади и каза, абе, а ти какво мислиш да направим песента на Орлин Горанов и ми праща някакво? Смисъл, аз я знам, нали? Да. Но съм сигурен, че според мен други Орлин му е предложил на Орлин. Аре да вземем. Мисля, че оттам тръгват нещата. Орлин е казал, абе, да направим дует двамата орлиновци и според мен там са се изместили. Така че, ако имаш се сърдиш на някой, изобщо не съм сърдил. На Ники Илиев и на Орлин. И на двамата може да се сърдиш. Малко. Другия път. Другия път Тото Котуни и група Тото. Ние ще вземеме спокойно. За следващия филм ще правим турското робство, ще си идеален. За преземане на планината. Да, там за един филм, който е в Родопите се. Между другото, аз това викам и на Ники, викам, добре, бе, Ники, живи легенди, такова на кого, викам, ай, един път сети се и за мен, викам. Много странно, много странно. Аз мисля, че имаш повод да му се разсърдиш, сериозно, да. Ама аз съм кръвно обиден, ама всеки какво да му кажа, мога нищо. Той е толкова мил, никой не мога да се обиди много дълбоко. Кажи ми за Дубай, кажи ми, ти си роден там? Да. Къде? Помна го, беше страхотно раждане. Било страхотно раждане. Мама! Ай, хом за България. 6 години сте изкарали там. Ти това, този период. А, това ли ще е? А, да, бе, това пях на арабски, бе. Е, това, ама не знам дали има арабски. Как говориш арабски. Искаш да го чуеш, верно? Да. Не искаш да го чуеш. Много ли е лошо? Много е зле. Добре, Дули, дай. Ти под къде го посна, бе? Не. Сега то... Дори не знам какво казвам. Приятно като алжирски крадец на мандарини, такъв някакъв. Супер изтощени, обаче виждам, че някой се забавлява. Някъде ги дето не знае тексти. Вау, супер хепи. Аз това викам на Дули, той под къде го познал там, дето е само музика. Е, тук има говорене, тук съм учил куплет, бе, човек. Цял куплет на арабски. Слушай, отначало го върни. Е, ти как да го прочетеш на арабски, така иначе. Върни го, пущи сега. Отляво на дясно ли ти ги пускаха? Да, така вървеш. Ватикана. Дори не знам. Кажи дали има една дума. Ако нещо разбереш, поне кажи.
Е, са. Това аз го изпускам в началото, ама няма нищо. Виж как се забавлява. Но го знам. И сега го знам. Супер си. Верно. Наистина се впечатлих. Кай честно. Знаеш, това, има ли нещо? Не, не, обаче е готин. Ама е готин. Не съм знаел, че няма. Той какъв е топевец? Откъде е? Ами... Арабин е некъв. Нямам. Не е никакъв идея, брат. Много са. Не знам, те са много там. Те си говорим с други неща. Те арабица. Исках да питам за... За, за Дубай. Дубай, България. Какво? Защото ти, ти си бил много малък. Да. Това решение е ваше. Как го взима? Защо решава да дойде в България? Тук баща ми е завършил лекар в България. Да. Той е ливанец и е завършил лекар, след това специализира в Шотландия, в Единбург. Mm-hmm. След това, нали, се жени за майка ми и се преместват в Дубай, където той отваря клиника. После султанство Оман има втора клиника, след това проиграва всичко на комар и се прибира в България. Горе-долу така. Той защото е решил, че комар е някой друг арабин. Не, комар е много, много, за, много е играл, да. Ето го. Виждате, на... типичен комарджия, виж. Кой виждаме тук на снимката? Башо Белята и Куки. Да. Башо Белята и Куки. Да. Такъв виж беше. Какъв дал, да, гледай какво такова, гледай какво добро дете, виж го това. А ти вече изничаш на гюрунтия. Ама гледай какъв красив арабин. Така смисъл, е. Виж, то си виждаш, виж му часовника, виж му ръката. Еми, самочувство доктор. Всякъде лъха. Да. Нека от мен и тебе сега по-неки са пуловери, брат. Баща ми никога не слагаше дънки. Помня, никога баща ми при живота си нямаше дънки. Да, за него това беше признак на бедност да имаш дънки. Стига. Сериозно, той винаги беше с панталон, с купринен чорап, с обувки, такова шеврол. Той си купуваше обувки от там, където Садам Хюсейн си купуваше от Лондон. Значи двамата, нали, си са такива, за онова време бяха примерно по 600 паунда. Значи си в това време 600 паунда беше. Една жигула беше 3000 долара. Да, си, да, да. В Кораком. При това без, без да чакаш, да. Не за чорапи, за обувки. А, за обувки. Да. Леле, ма, ех, то, окей. И така. Даже го помна този часовник. Той тук има, не се вижда, де. А, мисля, че има малък пръстен. Той бяло, злато, диамант и същото. И то си едно и също така. Арабска мечта. Има се траскам това. Да. Гинеколог си го представи. Нашето семейство путка не е срамна дума. Тя храни семейството. И създава, и храни, и всичко. Баща ми си пачи цигарата така. Дешава такова. Не, добро е, да. Добро е. Ясно дете, имам фетиш към гинекологичен стол. Някакси... Е, ти няма ли си? Към мърт! Не ти ли си искал да влезеш по време на гинекологичен преглед? Сериозно така. Не. Е, как не? Не. Толкова хубаво. Представя си като си лекар, нали? Събачете си, събудите си викинките и легнете на стол и скачете крака. Смисъл, как, как го казваш това? Да, да, това е това. Смисъл, е, да. Това е много възбуждащо. Да. Само по себе си, нали? Тя е изпълнителна. Ей, тя, да, докторе. Так, нали? Смисъл, много е странно. Между другото, нашия приятел Атанас Колев, рапъра, той учеше за... Учеше за лекар, но казваше, че иска да стане гинеколог един ден. И от него знам как се поздравяват гинеколозите. Как? Като се видят гинеколози и казват, колеги, бъркаме някъде. Да. Къде бъркаме? Да, колеги, къде бъркаме? Къде бъркаме, да. Това е гинеколог. И гледай какво нещо е, и ти как хубаво разказваш копърът с смях на това нещо, мен много ми допада така. как изобщо ти ги ражда главата тия неща? А, кажи ми, да кажи ми, идвате в България. И така, ти... идваме в България, да, той всъщност... език. Не, аз нищо, аз съм знал само риба. Толкова на български. Проблем обаче след това става обратния. Че аз забравям арабския. В смисъл, аз не говоря добре арабски. Разбирам. Забравям арабски, почвам да говоря само български. Но баща ми говореше много смешно. Той говореше много добре български. Той говореше 5 или 6 езика. Той говореше английски заради най-малкото, защото това. Франция, защото той в Ливан е френска колония. Те говорят френски. Защото баща ми е един от най-големите християнски родове. В смисъл, ние сме православни християни. Браво. При това даже. Водиме се рум ортодокс. И всъщност те говорят, той говорил, нали, арабски, български, френски, турски и гръцки. Защото гръцки се молят в църквата на ние ходихме примерно с него в гръцката църква, на площад Македония. Той, той беше много вярващ, нерелигиозен, т.е. не ходеше непрекъснато на църква, но на Велик ден задължител сме на гръцката църква, която се отваря от руски паметник, като тръгнеш надолу, има една малка църквичка, тя се отваря само за Велик ден. И тогава идваха автобуси от Гърция и винаги там, и винаги беше Христос, Анесте, те си пеят на гръцки, да? И той знаеше всичко какво пеят на гръцки.
Та, като ходихме с него в Гърция, той винаги говореше на гръцки и смисъл беше много забавен. А ти какво ще кажеш си взел от него? Кажи, това прилича много на баща ми. На... Е, не е толкова трудно, бе. Да, то е трудно. Не, бе, много са нещата, които съм взел. Аз съм адски сприхав. Смисъл, да, бе, избухлив. Много избухлив. Ама това е според мен и от арабската жилка, не от баща ми. Значи, след като бяхме в Египет с децата и с Райна и стоим в някакъв ливански ресторант и изведнъж се почва някакъв страшен скандал вътре в кухнята на арабски. Ама... Хората такива, Райна тук ще се взрива, дай да се тръгваме. Викам, ти подяли. Да. Аз викам, сега чуй как крещи. Така, аз като ме досъщ, така креща. Ама ние така си крещим, защото сме нервни араби. Между другото, ти така като кажеш, че идваш. Но се приличам с баща ми, между другото. Махнеш това, бе, колко си гадан. А твоето брада е бяло. Махнеш, да. Много побелях. Е много странно. Той, между другото, беше много побелял. Много странно. 53 години почина. Обаче беше с чисто бяло коса. Прича на 60. Даже и майка ми така, защото той беше голям схемаджия. И майка ми вика, той според мен може да излъгал. За годините ли? За годините, вика, не мога да на 53, вика, той изглеждаше много по-състарен. Да. Не се изглеждаше на... нещо. Гена, се аз го виждам, че гена ми, аз съм на 47 и съм с чисто бяла брада. Аз си бодисвам. Да. Да, да, да. В смисъл, аз съм бодисвам в момента, сериозно. Вече съм... Глед как не се... Там ти истина, тонират ме. В Турция намажвам, ли? Да, и намазаха ме, стоиш 10 минути и те къпат. И те белите косми стават сиви. Иначе си още не ме е срам да си го кажа. Това да направя мене. Една италянка стран. Гримьорка ме направи на лут. Вика, ти защо си толкова побелял? И аз викам, да, бе, сега, не, педалски истории, ще се бойдисвам. И тя, ти нормален, си няма актьор, който да не се бойдисва. В смисъл, от такива, които побеляват, те задължителни. Да. И Ламбо Бог го прости, той се помна, че той се тренираше, правиш се кафеник, светло кастеняв. Ти си от негов клас. Да. Ти си от клас... Стефан Лилов, да. Втория клас. Да, уха, верно. Да. Имаш една много хубава история за теб, Ламбо и баща ти били ми я разказва. О, моля, не мисля да разказвам тази. Да, нещо по-смешно. Всички я знаят вече тази история. Аз не я знам. Но добре, баща ми почина, Ламбо дойде и ми го каза и беше много мил. Това е. А пък аз ще кажа, а пък Ваня Щерева, тя не е в твоя клас, нали? Не моя знам наговорите. Значи, моя клас, Асембъл Течки, Ненчо Илчев, Иван Бърнев, Валерий Йорданов, Ваня Щерева, Розмари Демел, Стефания Колева, Карла, абе, имаме 10 човека. Ние се водим звездния клас на надфис. Абсолютно не така. А другия звезден, беше на Коко Азарян, където там са Стефан Вълдобрев, Галин Стоев, Мариус Куркински, Лилия Маравия, Митко Маринов, където спечели. Той също беше. Участваше в филм, който спечели Оскар. Да. Но той го взе. Той си го взе. Той го взе. Между другото, това не знам дали е истина. Тя ми го разказа във Ванчето, като беше при нас на гости. Не. Ванчето ми разказа, че когато е починал, преди това вие сте събрали в някакво конкретно заведение след това. След тя платил сметката ли? Че той бил платил предварително сметката. Не, бе, много сладък беше. Това аз такива неща имам за него. В смисъл, ние бяхме много човек. Как така? Ние бяхме много близки, защото аз си дадох една сметка, че аз съзнателно си живот имам повече време изкарано с Ламбо, отколкото с баща ми. Защото той, аз съм бил на 19, като почина баща ми, т.е. аз реално какво помня от 7 годишната си възраст до 19, да, са колко 10-11 години. Докато Ламбо си отиде при колко 2 години, 3 и 2 години. Да. И аз с него съм на 47, го познавам от 14 годишен. Повече е, братко. Да, той с него много повече, аз имам много по... Как е така? Абе, голям човек, много добър човек. Просто добър. Ками, аз много е такъв, много земен. Най-якото е, че той е истински земен човек. Дърм. Да, той някой му се оплаква и е много смешен. В смисъл, как е неусмешен? Като... Имах едно гадже и тя дойде да се оплаква на Стефан. Нали? И той башо ме тормози, и той това, то онова. Но това не... погледнал, да. И тя не ли знаел? Кал, той да си оли ти са богащите, ма. Е, земно е. Е, земно е. Да, смисъл, какво сиш ми се оплакваш? Нали? Смисъл, ой си опрежи взаимоотношението. Да. Такъв беше, смисъл, директно, имало провинение, да. Защото се то виновен, но не е виновен. Няма виновен са. Ти не те насилил човека, смисъл, какво искаш сега, да. Това е жестоко, братко, това е жестоко. А, добре, да, разкажи ми ти как се озоваваш в Америка. Какво става и ти хрумва? Значи, да, сега ще ти кажа. Имах един такъв кризисен момент. Играех в младежкия театър на Заплата. Играех в народния Дон Кихот на Сашо Морфов, което беше. Ти не си бил роден. Не, бе, ти на колко не си бил? Ти мина 21-22, там някъде в този период. Да. Играех в Сълза и смях на хонора.
снимах филми с New Image, горе играх терорист, нали, кой да убием, Башар. Кой, трета минута, да, хоп, убиваме го. Так. Имах и собствено телевизионно предаване. Също аз бях абсолютно букнат от сутрин до вечер. Майко. И филмът ти каже, добре сега, и аз какво ще се превърна в един 55 годишен застаряващ актьор, който това ще прави цял живот. Иска да опитам нещо друго. Да. И по, като ти вече играеш народния театър, играеш три театъра, снимаш филми, имаш си телевизионно предаване, какво повече може да се случи, нали, от България. Да. И да, ще опитаме сега, какво на толкова. И също така реших да тръгна. Но кризисният момент беше, играх детско представление, което се казва Чими Чими Чами Джоми. За жабок във Варел. Аз играх Варела. Аз играх, да. Играх жабока във Варела. Да. И също те играят нещо. Ти си бил главна роля. Да, да, обаче аз не се показвам до финала, само говоря като глас отвътре. И те всичките, какво е това Чими Чими, казва, че жаба, която е в това Варел. И всъщност помня, че се появих на представление. Първо в едно училище, като се появих, ме целиха с ориз. Исках сега, нали точно така искам да ми се развива актьорската професия. Но в едно друго представление се появих и там аз съм с някаква маска така, малко такива, малко като извънземен с такива. Да. И се появявам и от първо се чува, е, тоя пъшо е грозен. Исках, май трябва да опитам нещо друго. Викаш стрес. Еми не, сега, представих си го как ще играят детски представления и някакви деца ще ми кричат, съм грозен. Деца е ужасно. Не чувстваш се ниш човек. И си как сега трябва да замина за щатите. И така заминах за щатите. А как, как си избра място? Как имам беше, Леля. Това... Имам Леля там, която е сестра на баща ми, която живее в Оклахома. Са, истината, че тук са подробности, искаш, не знам дали ти е интересно изобщо това. Интересно, значи, защото аз не бих заминал никога. Да. Мъжът на Леля ми, той е, в смисъл, те, нали, в Дубай са живяли заедно с баща ми и с майка ми. Да. Но той е много... той е бил представител на British Airways и Сабина, не знам дали знаеш тая. Също заместник директор на Мери Линч банката в Дубай. Добре, добре. Той го учи баща ми на комар. Всъщност той е играл на борсата жестоко и прави някакъв удар за онези години, примерно 80-та година, прави 3-4 милиона долара, хваща жена си и за 24 часа се изнасят от Дубай и заминават за щатите. Кацат в Хавай и искат политически асайлъм, че са политически емигранти. Но си носят 4 милиона, нали? Не е като, не е като да. И всъщност купуват два ресторанта, започва им там дело да им тече за документи. Мене братовчет ми го разказа, като се видяхме в Оклахома след много години. И всъщност даже са били до там за депортация. Нали? Не им дават документи, не искат да им дадат документи, накрая им дават документите. И всъщност тя ми прати покана, но за той след това проиграва всичко. Да. Проиграва и двете, двата ресторанта. Нали, къде отишли там? Откъде дошли там? Там отишли. Да. И всъщност тя се влюбва в един младеж в Хавай, който е дошъл, защото пък искали да го женят за някаква в Оклахома. Да. И той избягал с приятел в Хавай и се запознава с Хинда. Хинда ли се казваше? Това беше. Аз вече почвам ескофи. Кой това, Лерти? Не, бе, не, братовчетка ми. Е, добре. Да, бе, Хинда, точно така. И те се загаджват и тя се премести в Хавай. От Хавай се мести в Оклахома всички с нея заради жената, защото те се женят. Да, те в Хавай даже имат някакви такива рестрикции. Ако той се не ожени, затова те ги гонят от острова, там е. Там не знам, аз в Хавай си разбих носа. Не знам това. Как си разбих? Еми, отида да плъвам Butterfly. Да. И гледам някакви девойки. Саша, и в пръчета. Митър ми скок. Мич Бюкянан. И директно в един корал. Не, сериозно. Виж, тук, виж ми носа къв е поялник тук, виж ли? Това е преди изчупването. Виж ли тази дупка тук? Да, виж, им дупка. Да. Тук и тук това влезе навътре и си справи идеално. Значи колко зле трябва да изгледаш, че се шигнеш скала и да изгледаш по-добре след това. И беше много яко. И си си направил услуга. И беше много приятно. Аз само по поле на хората видях, излизам от водата и всички... Такива реакции, нали? Колко е красив вече. Кръв, аз само свикам, са си ебах майката на личицето. Мама му дема цял живот характерен актьор, са ще бъде. Не знам какво се е случило, нали? Да, ти не мога да си видял. Обаче вечерта гледам, стоя с една кредитна карта, пълно пред огледалото, пълно прав нос. Викаме, паси как се спрах носа. Ма буквално. И тук това парченце ми се движеше напред-назад. Тоест, той е нали, поялник, който цял живот съм се подиграли с носа. Нали, не дай да плъш по гръб, ще мисля, че акула. Е, такива работи, тебе за носа рисите носи. Не всички смешки. Извън станах лиричен актьор. Да. До тогава бях само комедиен. Да. Ще спомням как, какъв да си, нали?
И не изглеждах и толкова извратен, примерно като Венсан Касел, нали? Добре, чакай, ние друго говорихме. Ние говорихме за как ти се озвал в Оклахома. И какво си отишъл да правиш? Не, аз отидох в Оклахома. Аз отидох, тя ми прати само покана. Да. Като турист и заминах всъщност тогава с бившата ми жена, с Карла сестра ми, заминахме и кацахме в Лос Анджелес. Викам, бах ти грозното място, тук трябва да тръгнем веднага. Верно. Много хуче мога да кажа, бах ти грозното място. И беше много грозно, много гадно. И всъщност тогава отивахме на някакъв хотел. Тогава ми се обади Митко Маринов. Аз обадих на Митко Маринов. Да, бе. Митото, душицата, обиха Мите така и така, ние сме тук в Лос Анджелес, той, ари идвайте при мен в Сан Диего. Да. И всъщност Карло остана в Лос Анджелес при наша приятелка Свилена. Тя беше една от асистентките на Невада, не водихме заедно в телевизията. Тя се загаджи за един немец там, отиде да снима една реклама, която Калина трябваше да снима, но взеха, но ние бяхме на морето и тя каза, дай пратиме Свилена. Пратихме Свилена, тя загаджи се за режисьор и замина. И се ожениха, роди три, тя ме 7 деца роди вече, не знам какво. Да. Ма от различни мъже си ги режеш, да. Имаше и сурогатна майка, беше на брата на мъжа си. Брата на мъжа си, който е гей, с друг човек, искаха си има дете и тя ми износи бебе на тях. Браво. Тоест тя имаше две деца от Андреас, след това роди трето за брата на Андреас. И след това още две или три деца в София. Винаги съм се чудил. Много е яка, много е луда, много е приятна. Прибра се в Луковит, примерно. Да. Живее с Никола, който е готин пич. Мисъл, да. Който ме притягате, яздат коне, такива работи. Бил го живеят, децата супер яки, свежи и весели. Така започваме, живяхме там 10 дена при Митко в неговата как се казва? Квартира. Да, квартирка. Да. После... Ние бяхме с по $1000 разминали всички такива. Мисъл, ние сме на по 24-5 години. Колко да е? Няма кредитни карти. Виж. Значи помня, толкова съм се впечатлявал на думата кредитна карта, защото тогава нямаше. И аз помня, че си изрях от едно списание, зарепих на една картичка, така да ми излиза от профила, съм, че имам виза. Сега имам виза или MasterCard. Виж, колко жалка наци сме били. И тогава. И тогава. И тогава, да. Като отворя портфейла, тук да има... Да, много гадно. И ти не мога рентеш ни кола, нищо не мога да правиш. Аз си купих Pontiac за $220. Цак, един Pontiac. От моя приятел Канели Андреева намери един пич, много сладък гей, който заминаваше за Сан-Франциско. И такъв $400. Аз отивам и викам, дай отворим капак. А, то жилото скъсва, не мога да отворим капак. И той, $300. Аз викам, добре, дай запалим. Аз спукам, той, $200. И Нери ми вика, стига, дей. Не, я карай. 220 ще ти дам, ще трябва да купи резервна гума. Нямаше резервна гума. И така си купих Pontiac, който го карах 2 години близо, или година и половина, примерно. След което го продавах за 100 лева на Бобъра, който го продаде в Мексико. Е такова беше. И добре, в крайна сметка ти там отиваш, за да се пробваш в Кимери. Много е дълга историята. Да, добре, резюмето. Шорт стори лонг. Да, бяхме в Сан-Диего години. Калина работеше в телевизия, после преместихме в LA и после ние се разделихме. Аз се прибрах в София и така, дай са нататък. Е, как ти разказа 20 години от живота си, аз виж колко хубаво разказвам. Не, ми е интересно там в Холивуд като си бил. Еми да, смисъл, то увлекателно, смисъл, мисля, ще бъде 4 часа и половина. Не ми е интересно, какво е, брат, ти си актьор. Какво време, не е само толкова топло, вие какво пуснахте печката ли тук? Не, не сме. Или аз смисъл, дигна климатика на хладно. Може си махна това, климатика на хладно. Пусна Сачи. Извинявай, това е. О, друго си. Еш, колко по-приятно си. Друго си е. Така ще знаете, като ако го монтирате случайно. Той беше при това става фанелка с половър. До снимо. Да, ще имате скок там. Да не ме пуснеш половър пак след малко. Мен това ми е интересно наистина, защото ти си актьор и виждаш Холивуд, братко. Аз примерно това, като ме закараш мене, да видя грамите. И затова ми е любопитно ти как си реагирал. Грамите са по-тъпи от Холивуд. Да, така е. Знаеш. И са по-подкупни. Не, сигурно. Не, Холивуд беше приятно. В смисъл, станах американски гражданин, хода да си виждам децата. Смисъл, едното е в Нью-Йорк, другото е в Лос-Анджелес при Калина. И така. Ама ти кажеш, аз се прибирам, бе. Аз какво търся тук повече? Заминавам си и отивам си в България. Не, то стана малко по-различно. Ами, в смисъл, аз се влюбих в България и почва се развалят нещата и така нататък. Плюс, че истината е, че на нея и вървеше в телевизията. Мене ме взимаха само за такъв арабин, дето да го убият. Аз започнах да ходя на кастинг. Аз всъщност на 20-я ден снимах филм. Всички казаха, ти сега цял живот ще ми е чини. Да, защото си избегал. Да ти разкажа тази история, това е много интересна история. Значи, стоя и продавам алкохол и цигари. В El Cortez Building, още сме в Сан-Диего. El Cortez Building е една стара сграда. Може да проверите и да пуснете, ще настръхнат всички. Така. Най-старата сграда в Сан-Диего. El Cortez Building Сан-Диего. И веднага ще излезе и ще покажа магазина, в който съм работил. С зъ ли е? El Cortez. Да, с зъ. С зи. С зъ.
И продавам отпред. Да. И в този момент идва да снимат репортаж за тази сграда, защото те са реновирали тя от 1785 година. Еква примерно. Стара, да. И аз излизам продавач, нали? Викам, много хубав БТК ми имате. И пича ме погледаш с някакъв... А, ето я. Цак. Ел Кортес, Сан Диего. И... Браво, Дули, във върховна форма. И тук долу, това е централният ход, тук от задната страна имаше магазинче за алкохол и цигари. Нали смисъл? Да. Сега не мога да го видите тук, но това е сградата. Да си го представим. И си представите, аз снимат тази сграда и така нататък. И аз започвам да говоря, той вика, сега се очудва, нали, какъв този арабин продава алкохол и цигари, там лика сторици държат от Арабия. Задължително, нали? Той вика, разбира от камери. Вика, ти откъде си? И аз викам, аз съм работил в телевизия много години. Така, така ли? Той мисля, че му казва в Марокко или в Египет. Аз викам, България. Така, България, да, да, да. И започваме да си говорим с него. И той вика, какво искаш да правиш? Аз викам, искам да ставам актьор, тук аз не искам да занимавам с телевизия. Да. Но Калин иска да занимава с телевизия. И той казва, що не ми донесеш нейното резюме, а ти се обади на Кати Макърди. И дава телефон. Аз донесох нейното резюме, те се обадиха след две седмици, викнаха на интервю, взеха на работа и тя почна като продъкшен асистент на да работи. След това стана райтер, започна да пише новини, след това... година и половина беше екзекутив продуцент и имаше 60 човека подчинени. Защото тя знае всичко за телевизия, тя работи в нова телевизия година. Обаче, моята история с Кати Макърди е много смешна. И? Аз обаждам филмовата комисия, има една филмова комисия. Даже може Кати Макърди още да е шефка. Значи това е преди 20 години, но тя е така. Усещах, че като Ленин, няма да мръдне. Като Ленин. И аз звъна на тази Кати и викам, здравейте, Кати Макърди търся. Кой търси? Викам, казвам се Башар Ахал. Няма я. И ми затварят. И аз викам, странно. Звъна пак. Добър ден, Кати Макърди. Викат, кой търси? Башар Ахал. Няма я. Това е така през половин час, един час. Стига. На следващия ден звъна. Добър ден, добър ден. Кати Макърди, кой е търси? Башар Ахал, ми в момента не може да ви. И така му отбиват. Башар Ахал, името не отваря врати. Имам добре. Да. На следващия ден чакаме така да мине ден и половина, да, да ме забравят. Бази се. Добър ден, добър ден. Поп Хоскин се казвам. Ще снимам филм в Сан Диего. Бих искал да се видя с шефката на филмовата комисия Кати Макърди. Да, момент, сега ще ви включа. Аре, бе! Хало! Yes. Hey, здравейте, Башар Ахал, се казвам. Може да се видим с вас, ама моля ви, вика, как така, нали? Казахте, че някакъв така. Викам, не съм този излъг, защото викам 3 дена, не искате да се чуете с мен. Може да се видим само за 15 минути? Не мога да се видим с вас. Аз ми, как не? И си казвам, сега, тази жена трябва да я видя на всяка цена. Да, той, така ми казва човек, аз като хвана една линия, да, гона. Да. И аз казвам, може се видя с... Така не може. Викам, вижте сега, аз съм актьор от България, нали, снимал съм към 20 на филма, така и така, но искам, нали, да се развим. Намерете си агент. Викам, това го знаете всички. Викам, дайте нещо по-продуктивно. Ще ви отнема 15 минути. Ще бъда даже кратък. Говоря бързо, 10 минути. И тя казва, добре, хайде, лате в офиса. 45 минути си говорихме. Влюби се в мене, жената, много ви хареса. Да. Говорихме си за италианско кино, френско кино. Аз съм компетент, така, знам тия неща. Тръгвам с колата. В този момент ми звъни Калина, вика, обадиха ли ти се? Викам, не, от някакъв филм ти се обадиха, обади се на този номер. Звъна на някакъв номер. Здравейте, да. Викам, Башар Ахал се казвам, търсили сте ме. Ами, имате много солидна препоръка от Кати Макърди. Правим един кастинг за филм. Искате ли да дойдете? Аз казвам, да, отивам на кастинг. Не мога да намериш. Не. Да, брат, той каза, че. Не, трябва да пишеш филм комишън. Трябва да напишеш филм комишън Сан Диего. Става сложно. Няма да намериш. Както и да. Аз даже няма помня как изглежда. Да. Но и помня името. И добре, а тя веднага направи препоръка. Тя веднага, защото някой филм се снима в Сан Диего, тя ми дава разрешителните. Да. И аз отивам на кастинг. Жената, която играеше сестрата на Уитни Хюстън в Бодигард, правеше кастинга. Да, добре. Мисля, Оксилио Бодигард, там Уитни Хюстън има сестра. Е, тази сестра правеше кастинг. Да. Тя се оказа, че е така актриса, която прави кастингите. Аз директор. И казвам, ми взимаме те. И аз, супер, но аз нямам документи. Мисля, още ти нямам 20 дни с покана. Аз си викам, не, ще го измисля някакси. И... Ма казваш ли им, аз нямам документи? Не, мълчи, как ще им кажа. Добре, аз съм такова. В този момент аз съм си пуснал документите. За Alien of Extraordinary Ability. Това означава, че докажа, че си върха на сладоледа в твоята държава. Да. Там се чака по 4 години, 3 години, е такива бавно стават нещата. И аз започвам снимки, викат ме да снимам, снимам в Лос-Анджелес, не снимам в Сан-Диего, снимам между Лос-Анджелес и Сан-Диего, но имам си такива 5-6 дена снимки. И няма да забравя как карах скапания понтияк. Копър, това не връщам се и викам, няма да ми я чини, мама ми мръсна. И то бързо. Да. И то бързо. И след една седмица ми се обажда адвокатката и каза, Башар, ти имаш approval notice.
Аз викам, стига, бе. Тя казва, дай ма хора да чакат по 5 години. Да. 23 дни след като аз съм вкарал документите и имам апрувал. Тоест, аз съм още на туристическа виза за 6 месеца да. И на третия месец аз си получавам, не си получавам виза, апрувал, на да. Която база, ако ти нямаш криминал рекорд, нали, не да. Си направи някакво престъпление, директно кандидатстваш зелена карта. Бах, и чакаш апрувал. Зелената карта си я получих след месец и половина. Ме викнаха на интервю за зелена карта. Ти си на шестия месец, да. И това ти дава самочувствие. Наистина. Че мога да се пребориш с системата. Да, че мога, американската неща мога остане. Да. И така горе-долу, оттам тръгнахме, намерих си, снимах една реклама на AT&T. Тъпо, че не излезе тя. Тя не излезе, но това ми беше, което ме направи SAG, Screen Actors Guild Member. Така, член на гилдията на актьорите. Тя е Тони Кей, режисьор на American History X, ако си гледал с Едвард Нортън. Трябва да почнеш гледаш, ще ме пичеш. Гледал си, това е велик. Тони Кей, режисьора, ме взима за една реклама за Супер Бол. Супер Бол е най-скъпото... Да, знам е Супер Бол, да. Да, там рекламно да. Време в света. Mm-hmm. И тя реклама на AT&T, трима руснаци влизат с нощно виждане очила в къщата на американец, искат да му слоят подслушващо устройство на телефона, но той няма телефон, защото ползва AT&T Wireless. И това е рекламата. Идва той идиот Тони Кей с едно палто, с едни светещи маратонки. И те ни казват, той не обича да го гледат в очите. А къде да гледаш? Като ви говори и така. И аз викам, аз съм някаква смирена коза. Да. И той идва и такъв. И аз. Кво става? Гледам си го в очичките. Да. Той. You funny. И аз. Да. Ета, you gonna be the lead. А, не. Аз обърна. Оп, и аз съм главния. Снимахме 4 дена. Изкарах много пари между другото от нея. Да. Ако беше излязъл на Супербол, ще си купа в една къща. Да, в смисъл, да. Там рекламите наистина се изплащат много добре. Ако приема завъртиш на Супербол и тя мине... Тъпото на Супербол е, че той излиза, да кажем, един-два пъти, прави голям хит и не я въртат целогодишно. А ако букнеш, да кажем, реклама на Макдоналдс, примерно, и я въртат цяла година, правиш ни 150 хиляди долара, 200... В смисъл, този това там много се бута, защото ти от излъчвания, на всяко излъчване ти плащат. Да. 500 долара, 1000 долара, е такова. И то като си представи колко станции са, само Трибюн Студиос са 44 да. Станции в цяла Америка. Това е много ротация. Бъд. Много, много, да. Много, много. Та така станах член на гилдията, намерих си агент, защото руснака, който беше там, техният менеджер беше дошъл и той каза, да. Виктор Круглов, сега един стар. Играхме с него покер след това. Ступе така, супер газар. Такъв, I want you in my agency. I want you. Do you have a representation? I don't. Well, okay, I'll make you my... I'll be the manager. I charge 15%. Да викам, okay. Да. И почнахме да си работим да. С него. Той почна да ме вика на кастинги. И така, докато не направих един кастинг за филма Мюнхен на Спилбърг. Пращат ми някакъв текст, който не е от самия филм, защото те пазват правата, нали? Аз до този момент никъде не ме взимат. Хора на кастинги не ме викат и втори път. Виж, някакъв тотален провал. И аз се да. Духвам с всеки кастинг. Паша става се по-древен. Такъв, нали? А пък в началото, как да, си дал сила? Да, в съм наперен и към аз тук на 20 години. Ай, гледай, спечелил съм зелена карта, сега ще покора да. Света. Дръм, ярим. И започва да си такъв, да се сриваш, нали? И викам, абе, аз се взема, се запиша аз тоя кастинг си, с тоя камерата и се запиша как върви тоя кастинг. Нали? Да. И хопале, гледам го, викаме, пах ти лоши актьор, ужасно е това нещо. Чак ми е смешно, развиш, толкова смешен изглежда. Решавам го направя още по-хубаво, още по-смешно става. Да. Не ме взеха, разбира се. И, но аз реших, че правя нещо грешно. И се сетих, че ние в Натвис никой не сме учили кино, ние сме учили само театър. Да. И нашия похват е театрален, нали? Как да изградиш роля, как да подходиш. Да. И как сега ще потърся какво трябва да направя. Да. Обадих се на тази моя приятелка Нели Андреева с Понтияка. Тя беше между другото режисьор на едно предаване Не може да бъде в България. И от там се познавам, който беше спечелил Златен пъпеч, беше най-смешно там. Бяхме с Любо Нейков, Десети Никиджиева, значи сме били на по 17 години, беше най-смешното предаване тогава. Ти не го знаеш това, защото си още малък, това е тогава прохождаше нова телевизия. Аз знам, че ти си участвал в студентската версия да, на нова телевизия, което е това. Тя не е студентска версия, никога не е била студентска версия. Предаване, искам не, не, не е имало студентско предаване. Студентско предаване беше Куку, което вървеше по... В БНТ. Аз, да, ама иначе нова телевизия точно беше стартирала и Не може да бъде, беше най-гледаното предаване. В смисъл, не знам дали има такова сега в момента, но си преди най-гледаното предаване. Обаждам се на Нели и тя ми казва, аз викам, виж, моля те, попитай някой от големите агенции. Тя вече беше станала. Тя е колко амбициозна. Тръгна от България, работеше за Investors Business Daily, след това стана в Hollywood Reporter, главен едитор, в момента на Deadline Hollywood, главен едитор. В смисъл, или както казват, ако ти не знаеш коя е Нели Андреева, въобще не си в индустрията. В смисъл, изключително влиятелна, много умна,
тя отиде, знаеше hello на английски и си представи докъде стигне. До главна е. Брутална, брутална. Много ме кефи тази жена. Обадиха се на нея и тя ми каза, ами добре, сега ще питам някой от агентите. И пита в една от големите агенции и ми предложиха една учителка, която се казва Марджи Хабър. Как ги помниш ти имена, бе, човек? Е, как бе, аз я знам, аз съм си базирал всичко, което преподавам като после, кино на нея, да, да, защото тя е брутална. Да. И отидох на един курс, той беше скъп, между примерно $2000 за ден и половина, ли? Не е някакъв ефтин. И момента, в който го изкарах този курс, да, почнах да буквам кастинг след кастинг. Смисъл, защото вече имаш... Да, и веднага почнах. Arrested Development, да. The Unit, My Name. Е това, което гледаш с пушката, това е The Unit. Ние сме направили един малък едит от филмите, които сме успяли да намерим. Да. Не, това не се гледа. Така, давай нататък. Това не е хубаво. Е, от него почва, няма как. Дули? Браво. Arrested Development е това, да. Дали малък монтаж. Готино, готино, да. Спомням си, като те гледах в барелите, човек. Хайде те завързах там. В, как се казваш с барелите? 3D мяща и барел, не? Как беше ми? Тото имаше две имена. Как беше? Куф. Не бе, корпус за бързо реагиране ли? Корпус за бързо реагиране. Коя беше частта с... Ми не помня, две. Едно. Мисля, че да. Абе, завързаха те. Да. Ти пак ти играше циганин в Рамахала живееш. Да, да, да. Човек. Беше много смешно това. Та, на тази сцена съм я гледал в нас и от 30 пъти, човек. И я връщам, аз тук видях във филма, викам, не, това не мога. Ти можеш да прецениш дали съм драматичен актьор или комедиен, като знаеш какви са неща съм правил, колко са различни. Ма това е много хубаво, брат. Видиш колко е приятно. Това е много хубаво. Мене много ме кефи, защото и сега някакси с, с Ники мога да си бъда себе си, което е много приятно. Наистина? Да, Ники е изключително съпортив пич и изключително много се развива като режисьор, но е много смислено момче. Той каза, че... Пожелавам всеки един да познава Ники Илиев. Да, Ники се запознахме, аз бях много впечатлен. Между другото, като каза за Ники, тук като бяхме и той разказа за един негов фалит, в който първо е мислил и е казал, обаждам се на Башо. Башо е човека за това. Ти си станал, бяхме стигнали до актьорското, но ти си и продуцент, и то... Та, как ти реши да се зафанеш първо с продуцентство? И според тебе, защо Ники избра тебе, човек? Според мен има два типа хора. Едните обичат да се развиват по хоризонтал, другите по вертикала. Има хора, няма лошо, нали? Едните са не много активни, не са проактивни, не им става скучно и се развиват по хоризонтала. Примерно, много добър хакер. Компютър джия. Да. Ако му кажеш, стани министър на далекосъобщенията, ще каже, не искам аз тук. И той иска да стане най-добрия хакер. Той иска да е най-добрия. Да. Има такива актьори също, не много. Примерно Иван Пърнев е такъв. Да. Той иска да се развива, да тества себе си, нали, да прави нови неща, да експериментира себе си, което аз изключително много уважавам. Но за мен това е изключително скучен процес. В смисъл, за мен... Ти не си такъв. Аз не съм такъв. Аз трябва... На мен много бързо ми писва. Аз примерно играхме Дон Кихот и играхме 250 представления. Ти знаеш какво е това? 250 пъти едно и също нещо да правиш. Аз вече беше като кошмар. Знаех, Стефан Данов излиза тук, обуват му обувката, там трябва да си взема това, патното. В смисъл някакво различно, някакво едно и също нещо, 250 пъти. Аз... Добре, че е Сашо Морфов, който идваше и така, защото тебе ти писал като актьор едно и също нещо. Да. Ти знаеш, тук реакция на публика, тук това. Аз знаех всички реплики на всички. Да. Не мога. И горе-долу също се получи и с киното по някакъв начин. Аз снимам в момента 95-ти филм, примерно. Майко мило. Аз ще презина на колко кастинга съм минал. Заеби смешките, че съм бил на по 5 минути тук или 5 минути там. Те не са толкова много. Нали? От тия 90, 30 да са такива. Да, примерно. Нали? Да. Но другите си роли, филми, които съм се преборил с 15-20 човека. Нали? Колко кастинга трябва да си минал, за да си снимал 95. И съм на 47, нали? Не съм на 112. Още.
Та, и започна и това да ми доскучава, защото виждам, че за мен е много по-важно целият процес. Много е да. Погрешно схващането. Хората си мислят, че процентът е човек, който намира пари. Mm-hmm. Не, много по-яко е процентът е човек, който намира сценар, идеята, да. Намира сценарист, който да напише идеята, намира режисьор, който да направи, да работи по този сценарий, избира с режисьора актьорите, да. След което нали, Best Picture печели най-добър процент, не то, който филм е бил най-скъп, да. А то, който е успял да произведе най-доброто с, във всичките компоненти. Да, това комплектоването е да, във вълнуващо. Защото актьор, да. Не, ние сме една, актьорската работа, колкото и странно да звучи, сме една брънка, една в веригата. А ти да. Цялата верига, всъщност като един продуцент, трябва да гледаш цялата картинка. И е много по-интересно, защото носиш отговорност за цялото това нещо. Освен за актьори, постпродукция, монтаж, цветни корекции, реклама на филма, къде да го продадеш, как да го финансираш. Тоест цялото да. Това нещо е много по-голямо и на мен ми изглеждаше много по-трудно. И викам, това е за мен. Мислен. Да. И така с първия филм. Това знаеш колко малко хора биха кали такова нещо. Това изглежда много по-сложно, много по-трудно. Първият ми филм, който... Но са отговорно за много хора. Това е за мен. Хората не са такива, брат. В смисъл, аз знаеш как се метнах? На голямо хората. Се метнах с първия си филм. Как милиони, милиони 400 хиляди долара филм. Бюджет. Го финансирам, да. Брутално. Аз ще ти разкажа, няма да свърши времето. Как съм го финансирал? Кой е първи филм? Код Ред на Валери Милев. Код Ред на да. Валери Милев. Ти ако потърсиш, а трейлера го виж. Намери трейлера, да. Трейлера, да. Милиони какво? Милиони 400. Ама... Истината е, че жестоко, те бяха заснели трейлера преди аз да се появя във филма. Те имаха да. Трейлер. И продължение на 3 години не могат да го финансират филма, да го довършат. Да. И хора, там имаше един пич Косио Боров. Той дал, заложил къщи, апартаменти, за да го направи. С Валери го направили брутално снимано. Да. Ако напиш Кодре трейлер, да? Да. В това отношение те са страхотни. И аз казвам, пичове, дайте ще го довършим този филм. Хващам този трейлер, заминавам за LA, намирам един селс агент. Да. Там през връзки и това и онова, намерих един пич много як. Ето го, това ми е първи филм. Като продуцент имам предвид. Но е брутално това нещо. Искаш, сега ли искаш да го видим? Не, не, за да е интересно на хората, за какво говорим. Да. Давай доляче. Майкъл Мил. Много лоша версия си намерил, но няма значение. Е... Да. Да, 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 да. След толкова много снимане на клипове от страна на Валери Милев, сега ми прилича на клип на Слави. Истината е, че този официален трейлър, ще ти кажа, стана по-лош, отколкото бяха заснели те първата част. Защото първата част беше 11 минути и бяха да направили с 300 000 долара. Mm-hmm. А не трябваше след това целият филм да за 1 400 000 да довършим целият филм и логично качеството ще е по-ниско. Да, няма как да. Защото математически няма как да. Ако 10 минути им струва 300, значи, колко е час да, и половина. Точно така, трябваше да ни 3 милиона и половина, 4, нали, да го снимем 50 няколко дена. Ама ние имахме да. Много малко. Както и да е, този филм всъщност беше първото предизвикателство и аз там намерих Sales Agent, оттам го продавахме на E1, Entertainment One, които видя първото лого. Да. Да, това са една от най-големите компании за дистрибуция в света. Те ни даваха договор за 1 200 000 долара. Само договор, да, на този договор трябва да го финансираш. Айде сега банка, айде това. Майко. Намерихме... да, ето това е по-хубавия трейлер всъщност. Тия са първите 11 минути, да. Не знам дали ви е интересно. Това е малко по-хубаво и трябва да е по-хубаво качество. Ми той дори на това да намерил. Дава в интернет ли си тук, пичове? На кое? Ние сме тук wireless, за да не могат да ни подслушват. Да. Не, но това е максимум. Ето в YouTube това е останало, човече. Да, но и всъщност трябваше да финансирам този договор. Намерих банка, па тя искаше бонд компания, па бонд компанията е дали, един ад, нещава. В който ти пристигат едни хора и ти казват, ай, гледай го сега, това виж колко яко започва. В смисъл, това не е, е клип на Слави, гледай сега. Да. Не, гледай.
Да, дай звук, да, дай звук. Дай се. Е, да. Колко експлозии, брат. Майко. Де снима такова нещо? Къде прави това в България? Това беше яко. Това беше яко. Това е снимано с силикон камера. Виж по плюнката. Фак. Виж са кито, кито виж са. Това е Валери. Ай, уе. Сами искаш да виж тази експлозия. Е тази. Гледай са това. А, харесва ли? Да, това е друго. Това е друго, нали? Да, друго. Е, 300 000 долара. Виж, ние мога да произведем всичко. Ай, Саш. Сега смисъл, защото има пак също, не? Продължава горе-долу също. Ние горе-долу всичко може да произведем, стига да има наистина реален инвеститор, който има да пари, каже, да. Пичове, ето и, ама не е такива 800 000, нали? За да, такъв филм, 2-3 милиона, да, този филм трябва минимум 4-5 милиона, за да направиш като хората. Майко мило, да. За да го направиш наистина и можеш да го направиш. В смисъл, ти виждаш, че и това наш кога снимам. Това е преди 10 години. Сега колко се напреднала техниката, колко по-яко и ти как се, добре, как решаваш сам, че искаш да се нагърбиш с това, бе, човек? Еми така не, да е. Викам сега, не може то филм да не мога да бъде довършен. Какво ви става? Са, ти ако имаш такъв, няма ли се фанеш, кажеш, пичове, аз трябва да го довърша. Е, да, не мога. Та Бонд компанията там изкъсиха живота много, защото Бонд компанията е всъщност една застрахователна къща, да, от продуценти, които реално, защото дистрибуторът ти дава договор. Той не ти дава пари. Да, да, то договор ти в банката. Банката ти казва, окей, също тия 1,4 млн, ние ще имаме 1,3 млн. 100 да, са за нас. Но да, трябва да има Бонд. Бонда гарантира, че филмът ще бъде завършен. Mm-hmm. На тях не ги интересува дали филмът ще бъде хубав или лош. Банката. Банката искат филма да е предаден на дистрибутора, за моят дистрибутор да им плати на банката парите. Да, тоест, да. Бонд компанията обаче идва, гледа ти бюджет и казва, а не, тия 1,2 млн няма истинат изобщо, трябва 2,5 млн. Защото те искат да са застраховани. Истината е, че ти всеки ден звъниш на продуцента и казваш така и така. Той ти звъни. Днеска заснехте ли всички сцени? Ти кажеш, да, заснехме ги. Да. И като стигнеш до момент, в който нещо си закъсва, той казва, тази сцена сте ли я заснели? Айде утре да заснемете. Нали? За да не закъсваш програмата. Да, да, да. Да, те имат и Control Bank Agreement, което е писмо, което ти блокира веднага твоите пари в сметката, ако ти случайно почнеш. Нали, с Валерката се напушим и заминем за Хавай случайно с парите. За да не стане това, те ти контролират. Да. На Валери му правиха те за наркотици. Иначе не искаха да бонднат филма. В смисъл, така работят, така работи институцията, за да запази инвеститора. Нали? За да е запази инвеститора, защото дистрибутор е банкабъл. Т.е. той има парите. Не? Да. Те са 1,5 млрд и ме фънда. Нали? Т.е. те ще дадат парите. И всъщност това Бонд компания, ако те, примерно аз закъсам някъде и не заснемам нещата, да, те ми се обаче казват, Башар, ти си уволнен като продуцент, ние поема филма от тук. И те взимат всичко, завършват филма, предават го на дистрибутора, дистрибутора плаща на независимо какъв, защото ние имаме такъв, да, и това такъв договор, че те не могат да се откажат, да, от филма. Казва се Notice of Assignment. Не съм, много неща знам. Да. Човек, ме ми интересува, защото това е продуцентство нещо, което никой няма кой да ми разкаже, брат. Няма кой. Дойде Ники тук и ми вика, в България създават едни милиони за кино, те тия хора заминават, отиват, няма ги тия пари. Имаше, а ти говориш за ебати системата. Да, ама най-гадното е, че в един момент в криза на България ти трябва да намериш още 300 000 долара, за да фъндеш филма, за да ти подпише Бонда, за да ти отпуснат тия милиони няколко, за да почнеш снимки. Ние сме в преподготовка, аз съм взел 100 000 долара заем.
защото съм направил преподготовка. Риска ми е такова. И помня как той Али Мошреф се казваше ливанец. Има голям късмет, че той, който е в Лондон, Али Мошреф се окаче от персийски род, не ливанец, персийски род, се окаче. Аз го взимам от летището и го возя в фирмата. И той гледа, тогава ми бяха след някакви билборди, виждаме така, почва да се успокоява. Защото той не знае сега. Той поема отговорността, ако нещо аз прецакам, той трябва да дойде и да довършва. И да, нали. Да. И се разговарям и се разбира, че баща му и неговия е починал на 56 от инфаркт и моя на 53. И неговия е бил комърджи и моя бил комърджи. И някакси, имате допирни точки. Той от смесен брак, баща пресиец, майка британка, аз съм от смесен брак. Да. И се разговорихме за 2-3 минути. И помня как се обади той в Бонд компанията и казва, ако if they don't start tonight, they're fucked. А ние на следващия ден трябва да почваме снимки. Смисъл, аз съм набутал 100 000 долара в заеми, нали, за да почна снимки. И реално те ни фъннаха. В 3 часа през нощта се затвори сделката. Бонд компанията трябваше да намеря 300 000 долара още. И тогава се появиха трима приятели с по 120 000 долара. 360. Как така се появяват? И този разговор трябваше да проведа. И най-лошото е, че те не можаха си върнат парите. Не можаха. Не можаха. Защото ние произведохме филма, филма не стана хубав. Смисъл, като предишния трейлер. Филма E1 го видяха и казаха, no, it's terrible. Но те няма какво да направят, те трябваше да ги платят. А на нас ни бяха оставили определени територии, които щяхме да продадем. Латинска Америка, Източна Европа. Да, и разчитахме, че с тия продажби, Китай и така, не бяхме продали Middle East, Япония, да, цял свят, Америка, Англия, Франция, Германия, това навсякъде излезе. Но, примерно, бяхме оставили Латинска Америка и трябваше с тия, нали, да изкараме тия 360 или повече, за да върнем на, на тия equity инвеститори, които бонд компанията ми дигна. И те ги загубиха. И не ме питай каква драма аз съм брал. Копале. Как им го обяснявам. И те ме погледнаха и казаха, баш не се спокойно, ние знахме, че има риск, не се притесняй. А? Башо. И до сега са ми изключително добри приятели. Такива пичове са. Брат, има такива пичове. Няма нищо случайно. Виж, има такива пичове. Толкова смел и има хора около теб, които са толкова смели. Да не кажа, че единия ми е най-добрия в момента. Верно. Брутален пич. Просто няма такъв пич. Изключителен човек. Човек ти в един момент, сега в момента, Това е много различен свят. Много различен свят, брат. Ти си в България. Тук за 10 000 долара ти чупат краката. Да. Свиждаш ли за какво говорим? И аз много се радвам и благодаря на Бога, че на този пич му тръгна още повече. Браво. В смисъл, за него 120 000 долара в момента са нищо. В смисъл, браво, такъв пич. Просто, как ти кажа, има някакъв баланс. И той е някакъв уникален. Аз просто... Аз като чувам нещата, които знаеш и за разпространението, за дистрибуцията, за създаването, за финансирането на това нещо, звучи логично Ники да се обади. Наистина в момента звучи. Тогава бях, защо Башо? Той каза, Башо си разбира от нещата. Обаче сега, като ти ми го казваш и виждам след всичките тия премеждия и всичките тия неща, страстта, с която го казваш, човек, то това си личи, разбираш? Остави и дали знам как се прави, това се прави. Страстта, с която го казваш, обяснява много това, брат. Брат. Значи, тук браво на Ники за това. Тогава разбрах, че трябва да правя по-малки филми, защото пазара е много малък. В смисъл, не трябва да взимам 3 милиона лева филм, а трябва да правя 6-700 хиляди лева филм, защото каквото и да станеш, избиеме пари. Нали, толкова, да. Като особено ги събирам от рекламодатели и не трябва да ги връщаме, защото си плащат за реклама, да, нещата се получават. Но идеята е, че ти трябва да разбираш от това. Аз няма да забравя, моят адвокат беше някакъв много як в LA. Имам един дядо, който... Не, той е дядка, но много як такъв. И аз му звъна, а имахме преди това други начини за финансиране. Да. Аз бях в Берлинаре, запознах се един немец, той искаше да вземе филма, праща договора, моят Дон поглежда договора, казва и ми се звъни и ми казва, Башар, just get on the plane. Аз викам, няма ли да подпишеме? Ще стане зле, ако get on the plane. Don't sign this shit. Вика, it's a non-starter. Не може въобще да... Да. И аз викам, а той взима пари, адвоката взима пари, ако намерим пари. Ако вземеш. Тоест, той не... И аз му казвам, Дон, ти викам, няма да получиш той. Somebody else will come. Такъв беше супер, супер чил. И до сам един от приятелите такъв. Нали? Гай, какво нещо, брат. Но той вижда, че аз съм честен и че искам на 100% да произведа, т.е. с цялата си страст. И няма забравя как му звъна и му се опаквам, че, нали, че филма не става, че няма да продадем териториите. И той казва, не, Башар, но поне ти се научи как се прави филм. Мисъл, брат, тъка, хората учат 4 години, да, за такова нещо. Ти ми и вика, това е един от най-трудните начини за правене на филм. В смисъл, аз боравих с 6 компании. Значи, представи, вечерта в 12 часа, един беше в Бразилия от инвеститорите, другия беше в София, един в Лондон. Имахме бонд компания от Лондон, имахме
дистрибуторите, които са в Штатите. Да. И това цялото нещо се случва 3 часа през нощта като разговор на Скайп. 10 Майко човека ми. Адвокати говорят. И само получих съобщение. The deal is closed. Congratulations. Добре, окей. Okay. И аз бях, ако, бе, свършихме и ми звъни един адвокат от банката и казва, вика, ти си, you're lucky to have such an attorney. He structured everything so simple. Тоест, да. Моят адвокат е направил цялата сделка и ми е казал, няма нужда да го осложняваме, това правим така, това правим така, това правим така. Той супер много разбира просто. Да, той да. Е 72 години, дядка. Такова удоволствие ме да го гледам кореспонденция. Примерно, продахме един реалити формат с него и го фанах аз за адвокат срещу един друг адвокат, които имаха едни, които бяха измислили тъчскрина. Милиардери такива с 30 операции и с едни ферарита. Супер смешни бяха. И се започва един... И аз чета разговорите между него и другия адвокат. Толкова е удоволствие да гледаш образовани хора, които се цъкат тъничко. Да, да. Толкова да, е кеф, разбираш, защото ти може да приказваш всеки един глупак. Ага. Обаче, когато срещу тебе стои, он му казва, аз съм адвокат, примерно какво беше едно от спешки, аз съм адвокат от 21 години и по този начин сделка не съм виждал. Той казва, извинявай, аз трябва да уважавам твой опит. Със скромния си опит от 33 години съм правил доста такива сделки. Къде си идиш сега? Е такова. И така, това ми беше първи опит и след това вече нали, си почнах другите. Добре, само в България колко струва един филм, хубав филм, да се направи хубав филм? Истината, че наистина, за да си спокоен, да нямаш голям стрес и да го произведеш, ако не трябва да... Значи в България няма филм, който може да съществува на комерциален принцип. Какво означава това? Обажам се на нея и казвам, дай ми 500 000 лева, ще произведа филм и ще ти ги върна. Аха, разбрах. Аз ще го произведа за 500 000 лева, но риска е много голям да изкарам 400. Да. И да има загуба, защото пазар е много малък. Да. 6 милиона и половина. Сега ние продавахме филма и в HBO, и в Netflix. Netflix, да. Делките са малки обаче. Да. Защото филма се води български. Не е да произведа код ред. Да, което да носи за войната. Аз в момент следващата ми мечта е да направя наистина, защото вече доста си петепцах и знам, че мога да произведа за 400 000 долара много добър филм, който мога да го продам навсякъде по света за 1.1, 800, смисъл, но трябва да е абсолютно English speaking world. Нали? Не мога да му, защото аз приемам на моя sales agent му пращах бензин, който сме го заснели на английски даже. Обаче всички говорят на английски като чуканчево, разбираш, смисъл. И той ми каза, Bashar, this is clearly a Bulgarian film. Смисъл, не мога продам. Това е български филм, който говорят на английски, то е лошо. Да ви кажа, аз ви разбирам, но очевидно не сте американци. Да. Трябва да го направиш като хората. Трябва да наистина да вземеш чуш каз, да си докараш или британски актьори, или американски, да си се направи като хората. Тоест, имам така големи планове, ще видим какво ще стане. Аз вече го усещам това в тебе. Абе, вземам млъкта малко, бе. Не. Ти как си? Какво става? Не, остави това. Как е? Алекс, как е? Как е Алекс? Преди малко ти каза, че сте продали един реалити формат. Да. Ти също така, ти си бил водещ на много предавания. От... Знаеш ли, че на 23 години ги броих. На 23 години... Докато си бил на 23. Бях на 23, бяха към 30 предавания, различни формати. На 23. Не, дей, бе. От тогава не знам колко ще са минали. Просто вече не... Ние сме ти направили един малък монтаж от нещата, които сме намерили след 23 години. Ясно, ще е смешно. Не, няма да е смешно. Приятно е. А, добре. Приятно е. Романтично е такова, ще се разстроя. И се трогнеш. Къде се трогнеш? То е смях през цялото време, човек. Да, това е велико. Това е велико. Как икебаната? Той е толкова мил човек. Ма, защото формат е такъв. Смисъл, истински италианския формат, водещият е такъв като мене, асистентът е като икебаната. Да. И смисъл, и той беше толкова. Той е толкова сърца добрак. На място. Добрак човек. Много е смешен. На място е. Дори ще моля да го видим това. До един час имаме преди. Да, смисъл. Кажи си. Не, това. Да има звук. Стой. Много яко при вас може и звук и картина да има. Виж, трудно го постигаме, но някакъв път... Качеството е едно... Сетих сега, фирмата ви е Finolux, разбрахме защо. разбрахме. Какво ти, кога го написа това, човек? Мисля, нали сте? Гледай, учета си готове. Трите хикса. Моторхед. Това е втория кръг. Това е най-гадното нещо. Така е. Това ще ти разкажа за него.
Така, така, така. В рамките на 150 секунди ще ти задам 20 въпроса, като ще подам верен и грешен отговор. Те си иска да ми даваш грешният отговор. Грешният отговор е верен отговор по нашите правила. Ако някъде забавиш повече от 2 секунди или се объркаш, те връщаме пак на първи въпрос. И така докато изпуташ да. Тези 21 въпроса. Комар или слон, кой пренася? Мисля или мисловен? Жълти или сини? Какъв си аз вид? Филология или машиностроение? 6 или 9? Прав или досаден? Какъв е винаги клиентът според поговорката? Прав. Досаден. Досаден. Аре! Слон, кой пренася малария? Да. Мисля или мисловен? Мисловен. Жълти или сини? Какъв си аз? Филология или машиностроение? 6 или 9? Бледо-зелено или бледо-червено, какъв цвят е резедата? Бледо. Зелено. Аре! Комар или слон? Комар или слон, кой трябва да се малария? Мисля или мисловен? Жълти или сини, какъв цвят? Биология или машиностроение? 6 или 9, колко с глас? Не. На 20-ти въпрос. Рождото или твърдо свареното яйце? Кое яйце се вари повече? Рождото! Трябваше да кажеш рождото, това беше 20-ти въпрос. Това е, човек... Това беше Бати Стрена, обажда ми се... Ах, как скаш, разбрах на името. Един актьор от възраст и така е... Не мога да го гледам това, ще направя инфаркт! Не мога! Между другото, аз го гледах много това предаване, точно заради тази част. Това беше много готина част. Идеята е, че ти трябва да не се спъваш, т.е. ти трябва много бързо да четеш и той хем да разбира за какво става въпрос, хем да си достатъчно бързо, за да не му ядеш от времето. Да, на този човек, защото той се бори за време и за отговори. Да. Якото на това предаване беше, че нямаше сценарий. Тоест, аз излизам, да. Ники Николов, един друг да. Ники, той ми е в слушалката само и започваме. И беше такъв стрес началото, защото аз съм свикнал на AutoCue. Тук да си гледам, там си гледам. Няма! Излизаш пълна импровизация. Да. Ние правихме 140 предавания, не като да... Майко мил. Ние започнахме само в един път седмицата и след това казаха, ми то е много хубаво, да ще го правим 5 дена. Всеки ден, нали? Да. Седмично. Аз викам, добре, правим това са хубави пари. А как? Така е. Да, така е. Да. И това беше TV7. Златните години. Е, да. По студио щях да имам сега тук на твоето така. Място. Между другото... Финлюкс. Утре да купиш телевизор. Утре да купиш... Не, вземете си само лепека Сони и си служете. Утре да купиш лепека. Може е написана. Да купиш лепека утре. Между другото, ти пробва ли са на тия въпроси? На такива въпроси. Как да не съм се пробвал? Как се прави? Знаеш кое е най-гадното? Гадното е, че някъде на 10-12 въпроси има въпрос двойно отрицание. Какво означава това? Това значи, примерно, ето сега, червена или кафява, каква не е моята фанелка? А, ето това е гадно. И това да. Е сега, каква не е? Да. Каква не е, каква е, за да кажа обратно. Айде от начало. Има такива капани, но да. Така е в самия формат. Те така искат, в италианец го прави. Да. Между другото, италианца беше гледал моето предание, беше казал, че това е, защото той се прави в 40 държави, примерно. Виетнам, навсякъде го правят. И италианец беше казал, че не е гледал по-добро негово от моето. Смисъл, да. Ремейк на това, което той прави. Това е жестоко, това е, обаче ти го каза много добре. Трябва много бързо да се чете, затова аз имам дислекция, човек, то при мен. Тоест ти ще четеш. Тоест аз това изобщо не мога да правя. Ти провал ли си такова нещо? Всичко съм провал аз. Ние сме ти подготвили 60 секунди и един лист с някакво. Ти ли ще ми задаш въпросите? Аз ще ги сричам. С дислекцията. С дислекцията. Тоест аз трябва да ти дам верния отговор или грешния? Трябва. Ще да обърнем. Ти го каза. Искаш да обърнем нещата. Аз да ти го знаеш колко бързо. Не, не. Аз ще объркам сега. То трябва тренинг. Не, няма да се обърка, защото ние не сме ти подготвили толкова много въпроси. Ние сме дали една минута и сме подготвили 10. По една минута на въпрос. Не. Опа, това много е, че. Ти мисля, че слабоумен ли? 10 въпроса. Не, ще имам проблем ли? Моля ти се, надей, че аз съм... мога да си отговарям, не имам проблем. Не, че съм притеснен, че трябва изобщо, че трябва чета. Да, но те разбирам. Добре. 6 минути по един въпрос. Давай, почваме, давай. И старт. Башар или Рахал, кое е първото ти име? Рахал. В Дубай или в Чуканчево, къде си роден? Чуканчево. Актьор или продуцент, кое е първото, с което се занимаваш? Продуцент. Второто ти име е Музер или Дифузер? Дифузер. Аре бе, като студент си работил като таксиметро шофьор или като ватман? Ватман. Като дете си продавал царевица или си продавал маратонки? Маратонки. Песента на сестра ти Руши носи заглавието Лъжиме или Мъчиме? Мъчиме. А,
бе! Преподава си актьорско майсторство или геодезия? Геодезия. Първият филм, в който играеш, се казва Иван и Александра или Корпус за бързо реагиране? Корпус за бързо реагиране. Участва си в сериала, участва си в сериала Дървото на живота или Живота на дървото? Живота на дървото. 18 секунди още. Имам още много. Браво, баш. Баш, ехи парите! Ла-ла-ла, ще купиме Финлукс за вкъщи! Жесток. Ще си вземе Финлукс. Ами с другото имам три от тези шотборът. Ето тук имам още един склад. Аз би ги върнал даже. Исках, му ми казаха, че не може. Може да ги подаряваш на хора, които не харесваш. Giveaway! Ето, даваме giveaway. Купил съм ти Финлукс, значи... Ето казвам. Официално казвам. Много яко предаване беше това. Слушай. А, да. Ти знаеш, че до сега ме спира, това е от преди 4-5 години, колко повече от 5-6 години да. Го правихме. И ме спираха до сега хора и такива, това е толкова яко предаване. И е много гадно, защото то струва скъпо за правене и много телевизията не се навива да го направят. Но реално е, ако някой телевизия тръгне да го прави, според мен ще има страхотен резултат. Еми, защото то е много. То е гледаемо. Да. Хем учиш неща, хем има нерва. Нерва, не е просто. Така, 4 въпроса. Жокер, обади се на баба си. Да. Смисъл, това има зор, нали? Има зор, да. Наистина, много яко предаване, братко. Това беше, това стана готино. Въпреки, че аз с дислекцията, ето. Ако ми беше вкарал въпрос двойно отрицание, ще се объркам, нали? Примерно, Иван Александър или Корпус за бързо реагиране? Кой не е първият ти филм? Да, да. Аз даже в момента той го кая, не мога да съзнае какво трябва да отговоря, човек, разбираш. Кой не е първият ти филм, аз трябва да кажа Иван Александър. Да. Да! Аз трябва да кажа верния отговор, всъщност. Тогава трябва да кажеш верния. Та е много шантал. Виж колко е приятно. Много шантал. Ти кога знам аз. Добре, кажи. Това беше и с таксито. Цак-цак, помпичка. Таксиджия бил ли си? Бил съм. Къде си бил таксиджия? В София? В Натвис бях таксиджия, 3 месеца карах такси. Бремени жени не им взимах пари. Браво, бе. Паркирах пред Натвис. И къса качи някой по-добел, бремена ли си? Роза без пари. Не, истината е, че да. Обичах да... Мен беше кеф, нали? Да. Защото в Натвис, Витис тогава, да. То също по наше време се промени, ние имахме 4 действащи актьори. Стефан Данилов, Илия Добрев, Ивайло Христов, всичките бяха много заети. Реално, ние нямаме някаква програма, която ти да кажеш, аз ще почна някъде работа, защото ти не мога да спазваш някакъв график. Да. И трябваше да. Някаква свободна професия. И тогава имаше един Мишо Еленов, той още го има, приятел от класа, той караше такси. Да. Караше един Saab, такъв издут. Беше, Мишо е най-добрият човек, който познавам, да. Но винаги искаше да лежа на мутра. Много е смешен. И със Saab. Винаги ходи така. Да, това е хаше битово двигател 4x4 инжекционно, нали? Оле, аз карам Лада. И той такъв, не бе, те качим те. И се прези човек, който е много слаб, но със сребърни тежки гриди по 2 кг на ръката. Да, клас. Той така се е. А, така ли е? Той е хубав такъв. Беше много готин актьор. Да. И още си е, нали? Но тогава той ме научи, айде ще караш такси. Аз викам, добре, фирма Кристал имаш така. Mm-hmm. Ти еш някъде, взимаш черешки, плаваш черешки и така лепенка отдолу. Штрак! Да, беше много яко за мъжуто, за 6 месеца спестих 1000 марки, примерно. Да, бе. Спестих, аз такова. Защото те другите са ти, але, какво правим, нямаме, че сега ще пием. Аз не пия, да. Те са наливат се цели издути на следващия ден, не знам ход, нали, повръщат там, бе, тежко, нали? Да. Аз, примерно, че ще карам такси, майка ми само не плаше. Ако това не направиш, ще кажа на баща ти. Баща някой за час карам такси, представи си го той. Да, с часовника, с това, да. Къде сина ми ще кара такси? Аз съм гледал с 3 слугини в Дубай и сега изведнъж такси, нали? Но аз за мен беше такъв, аз връщах шишета, като дете ми всичките тия неща съм правил. Значи, бях намерил схема, като може да си купиш шишета за вино, да. Т.е. от Швепс, примерно за 8 стотинки. Така. А на друго място ги изкупуваха за 10. Хопър с една количка, 2 стотинки на шише. Делавера и товара 30 каси. 5 лева разликата и пак се връщам. Още 30 каси. Колко вина ще произвеждате ви? Дядо ми е голям производител. И те, знаеш, съседиха, че това май прави далавера някаква. Май ги изнасят. Аз не мога да разбера защо ги продаха по 8 стотинки, при положение, че другите ми ги изкупват по 10. Тоест, те може да си ги занесат там, какво ги продават. А имахме един приятел, който продаваше сухи супи. Сухи супи, които бяха си изтекал срок на годност. И всъщност баща му беше извел някакъв сертификат от примерно на Министерството на здравеопазването, че са годни за още един месец. И аз тим. Супа, гъбена супа. Не знам, сега по някакви такива клекшопове те му бяха тръгнали. Продахме супи, беше толкова смешно. Той по надпис, там около надпис имаше клекшоп. Не, много, много, много. Кърфиол съм продавал.
Царевица. Беше много яко. Фена панала ги. Върняхме царевицата. Хигиенни условия, зиро! Как варите царевицата в Афина? Да, имаше кръгъл пералния, ние нямахме такова голямо и тя разкъртихме на нея, разбираш, пералния. Обаче след това я опаковаме с такова, като ги занесеме на видушка, не се стахме на видушка, цялата с фолио така и тя не може да разбере какво. Мисля, че голям такъв, нали, как ска, голяма тенджера някаква. То вътре е пералния, нали, прах за пране. Ужасни години. Ама не, това е много интересно, защото ти Шикаго кажеш, аз съм живял века с три слугини, сега изведнъж. Ими да, идваш в България, да, баща ми не искаше да работи лекар в България, защото тогава заплата беше 140 лева. Това цигарите му от Кореком не можеше да си ги купи с тия пари. И той се занимаваше с лекарства, внос и износ на лекарства, в смисъл това беше. Ама ти не си имал тази драма, некак си браво, бе. Да. Виж какви интересни неща знам, а? Ами да, ме тия неща за пералната, за това сме интересните работи. После продахме Арда Филтър, цигарки. После почваме касетки. А ти си истински хъслер, брат. Да, след това имаше такива касетки. Хъслер, прилшит. Цак-цак, касетки за запис, нали? И тогава бяха излязли VHS касетките. Да. И, нали, сръбско Тото Кутуньо, нали, всичко, имаше всичко. Така, джаз. Джаз на петеки в шета. Стоях, имахме си Сергийка. Кога си успяхте тия неща да ги направиш? Като дете, аз си бях търговец като дете. Ма то е по-добре така да бачкаш нещо, отколкото се занимаваш с глупости. Да, нали? Разбира се. Аз какво ли не правих, нали? И това ми беше много приятен. Добре, бе, по времето с таксиджите, като тогава не е имало е GPS, аз му казвам някаква улица. Той даже копале, не го интересува къде е, само цъка и тя го кара. Тогава ти знаеш ли София толкова добре? Аз им казвам, казвайте ми вие на мене. Нема ява. Те си ми казват, да. Каза, я ще редовно, между другото, качвах проститутки, които искаха да си, да си платят в натура. А не, те яче, тя се качва лелята, няма три зъба. И ме поглежда така. Да. Малечек си мога да си направя една бибитка. Аз не я разбирам какво ми говориш. Да. А бибитка, какво иска да свири на клаксон, нали? Не мога да разбираш. Аз съм примерно момче, виж, в Натвис. Аз имах едно гадже за 4 години в Натвис. Виж, толкова бях смотан. След това ги затворих с доста обиколки, но тогава... Тогава беше такова. Я скам, не, моля се, тя няма да привикам, слизай по-добре, жисъл. Имаше такива, да, имаше много страна. Не плаща и слизай. Да. Да, баш. Виж сега, в момента звучи много логично тая роля твоя в завръщане човек. Нали? Да, ти, нека си то си прилича на тебе. Едно такова момче, което после си става, той става газета там в това, те си тръгват, обаче той... С големия нос. Видя ли момченце, което сме избрали? На моя приятел къде детето, е такъв поялник. Това е малкият башар. Това е малкият башар на 100% и той е много мязан на мене. Да. Тук причаме защото на Благо Джизуса. И му викам на Ники, защо си мислял така? Гледай какъв то тен. Да. Виж той каква си е сложил, гледай какъв е скромен. Скромен, да. Тя красива, Орлин Хубавец, Диляна, Благо Джизуса, Сашо Крадеца и Бойко изглежда странен, той прича на Сенагов. Да, верно. Поне само мустаци няма, странен поглед. И му казах, Ники, да сменим тази снимка, той ми ще потърси други. Евето малко изглежда стресирана. Евето малко сте стресирана. Тя беше родила тук. Тъм, тя там му беше родила. Да, аз познавам се с нея. Много гаден израз, бе, за родила, много добре изглежда. Ние се познаваме с нея от деца. Много е слаб. И с нейния мъж, с Мишо, и с всичките там, цялата гвардия. Много готини хора. Много готини. Не са като Ники Лев. Не, ви, Ники, ти сте много готини. Ще ми разкажеш и за филма нещо любопитно по защото ти си продуцент човек. Ти ми каза за майтапите, че ти играли доброто лошо Ченге. Това успяхте ли го финансирате толкова добре? Толкова по-лесно? Да, никакъв проблем. Верно. Еми не, ти като първата част не е успешна, всеки инвеститор би искал, всеки рекламодател би искал да го види. В смисъл, ние бяхме най-гледан филм за 2019-та, излезе си по телевизията и то на 1 януари, т.е. колко повече ретърн да получиш на твоите 30 000 лева, които си дал за филм, да кажа като рекламодател. Да, ще го качите ли в YouTube? Да, като му мине живота. Сега, общо взето, като излезе по кината, ще надявам да не стане пак COVID локдаун, ще трябва го... А ние всичко сме подготвили да си излезем на 14 февруари. Но като тръгне, след това ще го борим за HBO и Netflix. След това пак за Netflix. Да. Ние сме единствените, които сме в HBO и в Netflix. Това е много странно. Аз това казах и на Ники тогава, тук му показах, че има филми и изобщо за мен е Netflix, това, че има български филми в Netflix, за мен е това е, брат. Това ми харесва на мен. И това много ме кефи. Единственото, което ми е проблем, не знам... Да чета буквите. Да, буквите, да. Не разбирам филм.
Единственото, което ми е проблем е, че и Ники го каза, и ти го кажеш, им чуш, че имат много малко финансов живот. Да мине кината, да го пуснат по телевизията. И не е толкова... Е достатъчно за един филм е достатъчно живот. И как големите продукции, бати парите правят. Не, мен това ми е идеята. Аз искам да си намеря, достатъчно добър сценарий, който бъде заснет в България, но да не изглежда като лоу бъджет заснет в България. Точно така е, това, а да го произведа. И аз смятам, че всъщност наистина дестинацията е Пловдив. Изключително красив град. Това е според мен единственият европейски град в България. Той има такъв европейски дух с капана, с уличките, особено капана, с историята. В смисъл, да. Това е като да си някъде в Южна Италия, разбираш, да снимаш там. И ако се снеме такъв филм, примерно някаква импровизираме романтична комедия между двама чужденци, които запознават в Пловдив. Супер, с всичките неща, които им се случват в Пловдив. И той е такъв град, там има много чужденци. Еми да, той има много, там има повече, че там говорят на 100 езика. Да, така. Ти виж колко е яко, защото Пловдив е град, който има толкова много културен клаш между различни етноси. От, да, там, от... тук ти е джамията, тук е синагогата, тук е за християни, те си термина. Говорят, приятели, всичко това е като в някъде живеем в... имаш един такъв, не, как се казваше, След края на света, на Иван Ниче филм. Не го знаеш. Еми, не го знаеш, да. Трябва гледаш. Той се развиваше така, беше една любовна история между Стефан Данилов и нали, тя е гръцка еврейка и те се запознали в Пловдив. Де се развиваше Пловдив. Сашо Морфо играеше, беше много хубав. Ами чувал се там, преди 100 лета. Това беше музиката от филма. На този филм. Васил Найден, да. Гледай какво нещо, брат. Какво не е много смешен разговор. Не знам, защото така някак си натъжихте се. Не, бе, смешно натъжиш. То... Нещо смешно да ви разкажа. Нас ни, е интересно и какво мислиш за Пловдив. Примерно аз харесвам и Търно за филми, за такива неща. Нека си изглежда, брат. Изглежда ми. Много е готин. Да, но е лимитиран такава... като размер. Е, да, той е много малък. Маличък е. На фона на това. Пловдив е някакси град. Ема ето виж, аз се разпростя. Седнеш да си хапнеш. Търново го бие. Обеден съм, Търново да, ще бие. Седнеш ти на паваж да си едеш и не ръбърца и кюфтенца Мими Иванова. Развигор Попов. Еми да, наш пиях. Да, има салата Развигор. Да, бе. Сериозно, това е убийствен ресторант. Не го ли знаете? Не. Салата Развигор Попов. Има жесток ресторант. И кюфтенца Мими Иванова. Паваж. Уникален е. Ето там трябва да идем, човек. Ти го знаеш? Не, сериозно. Как бе, убийствен? Той е гениален, толкова е вкусно там. Да. Такви ребра правят. Следващи милени, обаче, свършваш два пъти жестоко. Как ти играш да глядат ти неща? Не знам защо имаш нужда някой да напише някакъв сценарий, в който ти да така. Ти копалят, просто си дай време пред листа и е, като правиха безумното шоу между другото, да. С Сашо Кадиев, какво става между мен и да. Него е ад. Какво става? Е, това е много приятно. Според мен, аз и Сашо трябва да водиш на някаква тъпотия. Бамсвате. Той е... Да. Е такова е. Много е смешен. Той е много смешен идиот. Сашо, да. Сашо разказва, направи страшен стендъп, в който разказва за малката си пишка. Беше много яко. Супер яко. Такива неща разказва. Вика, пичо, значи, шибам, вика, на. И тя вика, о, Саше, дълбоко. Той, не мога повече, госпожа, мога по-бързо, не мога по-дълбоко. Да, това е стар вице, открадна го е, тъпо. Да, не, аз не го бях чул. Стар вице това. Ама, другото, което... Да не стане да на стендъпа и да знам повече вице. В Дъргалевци вика, хвърлям една на така, и ха, и тя, о, Саше... И той вика в този момент фойерверки, вика всичко, беше да. Такова в главата. И тя, не бе, таш как ми удари крака. Значи, не, Сашо, според мен Сашо е много по-добър от Катото. Некак си много му идва човек. Той е не, много артистичен, той е готин. Много е забавен, много е смешен във филм. Да. Как стигнахте до избора за първия филм да е това, бе? Как да кажа, тази група идиоти, човек. Амалгамата е супер. Жестоко е. Да. А гледахме, честно казвам, гледахме лицата да фитват един с друг. Наистина. Имахме и други предложения като лица. Да. Имаше хора, които от тях се явиха на кастинг. Имаше някои от тях, няма казвам да. Кои. Добре. Не всички се явиха на кастинг, но имаше някои, които се явиха на кастинг. И имаше хора, които се представиха по-добре на кастинг от тях. Обаче лицата им не пасват. Не мачва. И някакси не се получаваше тая такова. Ли, гледай до какъв детайл се вниква, бе, човек. Еми, това е. Имахме спорове. Аз много се кефа, че Ники слуша. Да. Той не е, няма его проблем. Тоест, ние сме се разбрали, правим всичко най-добро за филма. Да. Което е добро за филма? Фак, и аз съм му казал, понеже и дъщеря ми играе във филма. Да. Аз съм му казал, ако Клои не става, понеже аз няма съм пристрастен, да няма да играе. Викам, казвай, който искаш. Не? Искам да ми кажеш. Той каза, категоричен съм, супер е. Тя играе. Клои е супер. Твоя дъщеря си. Да, не сме имали никъде
И нали, понеже аз предлагам някой, той предлага някой, аз казвам не, той казва не, нали, имаме да. Си такива. Това е в духа на обсъждането. Да, в духа на обсъждането, обаче обсъждането при него не е аз разбирам повече, че аз съм режисьор, защото е много тегаво да работиш с такива режисьори. Ето това казах и на Ники, че направим впечатление, че егото го остава в страни, докато повечето режисьори имат този проблем. Огромен да, е този проблем. Нали, той си мисли, че наистина той е най-важният. Режисьор е най-важният за филма. Не пич, да. Продуцентът е по-важен. Ма казва продуцент. Ама точно, не, той е така. Защо... Ма истината е точно така, защото ти накрая всъщност глобяваш целия филм. Нали, режисьор трябва да изпълни, да заснеме и да монтира филма. Mm-hmm. А ти имаш да го финансираш, освен да участваш mm-hmm. всичко това. Тоест, и трябва да и с Ники сме като и ния. Много добре се разбираме. Супер, той просто е много мек. И понеже аз имам повече проблеми с егото. Твърдо. Да. Мисля, аз съм по-доминантен като такъв. Той е много разбран. Да. И аз го слушам също него, защото знам, че той когато оспорва нещо, не го прави заради его. Да, а го оспорва, защото по причина, вярва в това. Да. И е много готин, той такъв, да, разбирам те, баше. И все пак мисля, че по-добро. Да. Си са такъв, много е любезен и мил, и внимателен. Да. Да, като, да. Като спорим, нали. И аз му казвам, нали, глупости това, прилича на табуретка не става, нали. Майтап се, да, не, да, да. Не сме имали такива коментари за някой, но, но е много разбран. И като пишем, защото ние как работим, аз идвам с идеята, да. Той почва да билдва сценария, аз след това казвам какво според мен трябва да се промени. Той почва да го променя. Ето. След това сядаме да го четем, решаваме, че не става. И знаеш, да. Ники прави 9 драфта, пише 9 пъти различен сценарий. Той е супер организиран, изключително се кефа. Става 6 часа, разхожда кучето, прави 700 лицеви опори. Да, сяда да, е вероятно. Сяда да пише от 7 до 9, примерно, не си дига телефона, нищо. Аз ставам в 9, пия кафе. Да. Ям баклава на карак. Някакво съвсем да. Различно е такова. Но най-якото, че в колкото и да стане да му пише, Ники да, реагира. Нали? Примерно ми идва някаква идея в 7 часа. Да. Ники, абе не е ли яко такова? Нали, за нов... Защото в момента готвим нов филм с него. И аз покажам, за без крила да направим това. Той, о, супер яка да яде. Да. А, да, прав си, да. И такива ние сме, да. Как така, заразяваме се един от друг. Е, това е баланс, да. Точно както каза с Саша, че си връщате, да. Така може да си връщате с него обаче в тази схема. Добре, да, без крила ли се казва новото? Без крила, да. Ама сега без го пишете, крила. Сега го концептуализирате. Сега го пишеме, ние минахме на първо ниво, в първо четене в Национален филмов център. Взехме за развитие на сценарий, в момента развиваме сценария. Т.е. в момента пишем сценария, изключително яка история. Михаил Христов. Знаеш кой е Михаил Христов? Не знае, брат. Параолимпиец, който няма ръце. Неговата история правиме за филм. И то вдъхновяващ филм. Не е такъв тъжен, вдъхващ филм. Да. Защото той на 14 години си губи двете ръце. Хваща се за някакъв електроотвод, изгарят му ръцете и двете ръце му падат. И той става всъщност, се събужда инвалид. И решава какво ще прави. Или както Мишо разказваше, каза, 6 месеца ми трябваше да се научи как си обувам чорап. Смисъл, защото ти нямаш ръце. Изключително вдъхновяващ. Аз съм го познавам от отдавна, после го видях на едно обучение. С две думи, той ме еба майката, като стана да говори. Нали? Всички ревяха и като ебати, колко сме неблагодарни ние, а този пич какъв дух има. И този пич става, примерно, без да проличавам, 3 пъти европейски, 2 пъти олимпийски, параолимпиец на дълъг скок. Започва да тренира сам. Никога не е бил спортист, нали? Не да. Е да кажеш спортист, който продължава. И да, решава, да, че бъде такъв. Не, той сам си решава. И в момента прави протези. Но прави убийствени протези. Това е... Ама такива, дето с мисъл. Цак да хваща чаша, да дига и ги дарява. И ги дарява? Дарява ги, защото той каза, една ръка струва 20 000 лева. И вика, има толкова деца без ръце и той им прави ръце. С приятели се събира, разучава цялата техника и двамата започват да произвед. Мисля, супер вдъхновяващ пич. Наистина. И искаме да направим филм за неговия живот. Как всичко се е случило от това. Ние не можем да с една любовна история. Ние не можем да го поканим. Мишо, го поканете, много як пичове. Мишо е супер як пич. Михаил Христов, провери го и той е много красив пич. Мисля, той е готин и е супер готин пич. Искам да намерим Михаил Христов. Да, напиши Михаил Христов, ще го видиш как. Мога покажеш тук. Добре, кажи ми тогава сега как. Кажи ми ти златния вариант на представяне. Сега на филма за връщане, част 2. Как искаш да се представи? Какво трябва да се случи? Искам 150 000 зрители в салоните. Искам 150 000 зрителя.
да влязат и да го гледат този филм. Защото да. Смятам, че е изключително забавен, изключително зареден с позитивизъм, хората ще се кефат, ще излядат усмихнати. Първият филм, между другото, имаше моменти, в които имаше много драматични моменти, в които забелязах, че после поне си говоря с различни хора, хора са се разплаквали на различни моменти в да. Филма. Някой ги фаща на един момент, друг на друг. Приличи, което е много странно, да, кой къде си оцели. Защото тук са много линии, да. Имат много интересни истории. Втората част я улекотихме, извадихме нали, да няма точно такива моменти. Да. Има един-два, които мене фащат за гърло от всеки път, като ги гледа. Да. Да. За да все пак да има... Нали, живец е да, това. Живец. Това е живец. Тоест, ние сме ги сложили на достатъчно дълго място във филма, че да забравя, че хората гледат филм. За да може да се пресъзнаят и тогава да им реагира. Е, сами да им реагира. Е, да го гледаме това. А? Давай да го гледаме това. Много, много як. Да. Е, смисъл, всички са феноменални. Райна играе прекрасно. В смисъл, браво. Орлин е супер, Диляна е супер, Сашо не е чак толкова. Ебано го. Да. Бойко е съвършен актьор. В смисъл, да. Наистина, примерно, мен той ми е труден за работа, защото той винаги е много зает с претенции. Е, копеле, аз са това, той винаги е такъв. Обаче, като дойде на терена... Като застане, бетон, да. Бетон е, много як. Евелин, Искра, Йоана Темелкова играе във филма. Много звезди. Имаме бе, много кито, звезди кито да, дар, има много смешни сцени. Той идиот, удължихме филма 10 минути заради него. Той прави 70 дубла различни. Той, да, и ние не може да монтираме, защото той всеки път казва различно нещо. Ма супер смешен идиот различни. Толкова е смешен, той е луд. Той е кръстник на малката ми дъщеря. Но е абсолютно луд. Ники Мутафчиев, между другото, да. Който той е режисьор и актьор. Той да. Завърши актьорско при Гюрова. Изключително добър актьор. Той е изключително добър актьор, стана режисьор. Той преживява някаква криза в театъра, нещо, някакъв стрес и почна да се страхува да играе. Обаче аз знам, че е добър актьор. Той е роден на моите двама са родени 20 октомври и то в една и съща година. И аз викам, режисьора трябва да го викнем да е Мутафа. И Ники първоначално вика, Мутафа, той е малко такъв негативен изглежда. Викам, Шивишко, той е брутален. Да. Изключително смешен. Да. Толкова е смешен този човек. Е в трейлър, като го виж, ти го виж с очилата. Много е смешен. И прави наистина много смешна роля. Много се кефа, защото наистина, честно казано, аз съм достатъчно циничен да кажа, че филмът стана тъп. Ако е станал тъп, мен не ми да. Пука, честно ти го казвам. Да. В смисъл, не стана това, което очаквахме. Да. Имах един стрес, защото като гледах първия монтаж, имаше момент, в който викам, нещо тук има нещо наредно. Нещо куца. Нещо не става. А, това е и разбрах, че Ники е направил един пенис, извадил една сцена от едно място и е сложил на друго място. Да. И аз съм да. Видял, това още не работи така. И той не работи ли, ако питахме с Любо монтажиста, нали? Да. Мислиме, че ще работи. Викам, не. Викам, вие бате майката на всичко. Хоп, върнахме я където трябва. Mm-hmm. Гледам втори кът. Да. Супер. Нека се едно са разместили тайма. Ами да, защото да. Той викам, ние го направихме, за да се едно това е ретроспектив. Викам, пич, няма ретроспекция. Да. Това си е момента. В смисъл, ти рейзваш целият филм, за да стане този момент и ти този момент изнъж го направил. Бум. Нещо друго показваш и това е ретроспекция на... Викам, как ти подгряваш публиката да стигне до този момент. А това е пънче, да. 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 И такъв, то... И това казвам, че с Ники много лесно се работи, защото Ищ, ако е някакъв катил срещу мен, ще запъне като магаре там. Аз имам три награди в Кан, въпреки че никога не съм ходил там. Като повечето. И такъв ловеч имам страхотна награда и няма... И две в троян. Да, не може да се разбереш, но то е много разбран, пич. И мисля, че си се разбираме чудесно. Значи, 14 февруари... 14 февруари тръгва предпремиерно в кината, 18-ти не предпремиерно на всякъде. Пий си водичка. Нещо като ти нещо. Много беше яко. Много ти приятно, не? Човек, си карах си много приятно. Но, бе, два часа отепахме тук. Супер сме, момчетата има да правят банкет. Айде. Много ми хареса. Очаквайте на 14 февруари предпремиерно завръщане, част 2 с всичките тия звезди. Цялото това вълнуване вече ми е интересно. Искам да видя тия моменти, човек, и ще ти пиша. Не знам. Добре. Как ще стане, но трябва да го видя това нещо. Дали мен, дали ще пафана и мене за гърлото там, ония момент, моменти да ги кажа, ще се открия. Въпреки че аз се открием в това, че приятели, бе, брат, това е доста обхватна тема. Ти нямаш. И кога? Ако знаеш колко си прав, но пък имам. Да. Да, имаш син си синлукс. Очаквайте предпремиерно. Моля ви, нека да отидат хората в киното, добре. Да гледат там, защото екран е по-добър от финлукс. Ако чакате да го гледате по телевизията вкъщи, няма да ви хареса толкова. Това е истината. От 18-ти. От 18-ти, насякъде в кината. 14-ти тръгва Cinema City Arena, насякъде.
Дами и господа, на гости ми беше Башар Ахао!